Лей гринут. Дейзи. Пролук. Уморен и премръзнал, Франк Сторак се втурна побеснял в полуразрушената каштурка. Не си свали пълтото, тъй като температурата вътре беше малко над нулата. Все пак това бе едно желано обежище от снежната буря, която вилнеше навън. Двама мъже вдигнаха поглед, когато той тресна вратата за себе си. Единият, възрастен, с прошарена коса, наблюдаваше съда с кафе на печката. Вторият, строен млад мъж, голубрат, с тъмно руса коса и жестоки очи, се беше излегнал на един нар. Какво откри? Попита нервно по-възрастният. Казах ти, че няма нужда да се връщам. Държанието на младия мъж беше грубо, почти предизвикателно. Нищо не можеше да се обърка. Ами, не можеше. Изруга Франк, а в тъмно сивите му очи проблесна раздразнение и пролича умора. Старецът е погребан в хубав гроб. Момичето беше изчезнало. Какво? Възкликна повъзрастният мъж. Как е възможно? Другият се извърна и се облегна на лакът, ококорил очи от изненада. Франк взе съда с кафе и си наля чашка. Двама мъже са я отвели. Щом не са я погребали с стареца, значи все още е жива, каза повъзрастният. Ама наистина си умен, чичоет. Подигравателно се усмихна Франк. И аз той си помислих, та зато и ги проследих. Приключи ли с нея? Попита по-младият. Франк изгълта кафето и си сипа още. Някакво копеле взе да стреля по мен точно като се канех да я застрелям. Все пак успях да улуча другия. На къде отидоха? Попита младият мъж. Той седна на леглото и в погледа му трепна слаб интерес. Не зная, Тоби, но са някъде из тези планини. Опитах се да ги проследя, но ги загубих във виелицата. Викам да ги забравим, рече Ед. Безпокойството му се беше увеличило. Тя и без друго не те е видяла да убиваш никого. Абе! Все си мисля, че може да свърже смъртта на стареца и куршума в главата си с мен, отговори Франк с глас, пропит със сарказъм. На шефа няма да му хареса, каза Ед, като нервно прокарваше ръка през уредялата си коса. Тогава трябваше да се увери, че нея няма да има, докато ние си вършим работата. Само, че той не го направи, и сега ние сърбаме по парата. Аз не сърбам нищо, каза Тоби. Безизразните му очи напомняха на Франк тези на змия. Момчето сякаш нямаше нерви. Бил бил всеки. Точно за това Франк го беше наел. Но като го гледаше сега, сякаш свит на кълбо и готов да ухапе, Франк се чудеше дали това, че му беше братовчет, бе достатъчно, за да го предпази от импулса да убива. Мислех си дали да не отидем до Берналило каза Тоби. Има една синьорита там, която въздиша по моето завръщане. Никой никъде няма да отива, докато онази женска е жива. Глава първа. Тайлър Рандолф влезе в хижата с един порив на снежния вихър и с вученето на ледения вятър. Затвори с крак вратата зад себе си и остави товара дърва в един съндък до стената. Окачи пълтото си и провери огъня в печката. Гореше добре, Горещи пластове бяха започнали да бръздят повърхността на водата в гърнето върху печката. Скоро в хижата щеше да стане топло. Отиде до леглото и погледна жената, която лежеше там. Не можеше да е на повече от 20 години. Тъмно кафявата и коса беше зле, опърлена от едната страна на главата и пропита с кръв от другата. Кожата й беше загубила цвета си и това правеше луничките, които усейваха бузите й, да изпъкват още повече. Лицето й беше безизразно, а устата й – полуотворена, тя тихо простена, но не се събуди. Беше в безсъзнание вече повече от 24 часа. Беше най-високата жена, която някога бе виждал. Почти 6 фута. Но това му харесваше. Никога не бе обичал дребничките, нежни жени. Харесваше му, когато може да прегръща жената с целите си ръце. Но въпреки ръста й, в нея имаше нещо детинско. Тя изглеждаше невинна и свежа. Това като че ли беше една от причините за решението му да я доведе в хижата си. Не можеше да намери задоволително обяснение за това си решение, освен че някакъв първичен инстинкт му бе подсказал, че в Албакерк тя не е в безопасност. Трима мъже на два пъти се бяха опитвали да я убият. Той беше сигурен, че ще опитат отново. Тайлър се обърна и премести масата до леглото, после и е един стол, след което сипа вода в легена, сложи го на масата, и взе няколко ивици плат и котийка с мехлем от рафта. Седна на стола до леглото и започна да почиства раните й. Жената отново простена, този път по-силно, и обърна глава на другата страна. Тайлър се опасяваше, че тя може да се нарани и затова задържа неподвижно главата й. Тя се опита да преодолее ръцете му, а от устата й се откъсна само нещо полуразбираемо. Тайлър избърса част от кръвта от бузата й. Беше засъхнала – но той успя да почисти лицето и челото й. Имаше нещо пленително в тази жена, нещо друго, освен ръста и невинността й. Може би това беше начинът по който тя беше лежала безжизнено, докато той я е бе докосвал, уязвима и безпомощна. А може би се дължеше на факта, че ако не се беше погрижил за нея, тя щеше да умре. Жената престана да движи главата си. Продължаваше да се опитва да каже нещо, но от устата й не излизаше звук. Той попи кръвта от косите й и видя мястото, където куршумът бе отраскал главата й и бе оставил рана. Дълга поне петинча. Той бе проникнал под кожата и следвал извивката на черепа. Жената щеше да носи белег до края на живота си, но щеше да оживее. Миглите й трепнаха. Тя сякаш се опитваше да каже нещо, което започваше с к. Клепачите й помръднаха, лекичко се отвориха, но веднага се затвориха. Всичко е наред. Каза Тайлър успокоително. Ти си в безопасност, можеш да поспиш. Той покри отворената рана с дебел пласт от белезникавия мехлем, после започна да увива платнените ленти около главата й. Тя каза: Тате, поне на това приличаше. Лежи неподвижно. Не се опитвай да говориш, каза Тайлър. Нищо лошо няма да ти се случи. Тя се опита да каже още нещо, но той не можа да разбере какво. Отвори уста. Очите й гледаха, без да виждат, но после ги затвори. Лежеше неподвижно. Тайлър приключи с превръзката на главата и стана. Не можеше да престане да се чуди дали не бе сгрешил, че я бе довел тук. Нямаше време да се грижи за една жена, ранена в главата, дори и ако снегът бе твърде дълбок за търсене на злато. Пресегна се за пълтото си. По-добре да иде да насече още малко дърва, защото щом тя дойде в съзнание, няма да може да я остави сама. Спря. Тя сигурно щеше скоро да се събуди. Няма още да й казва за баща й, защото не смяташе, че е достатъчно укрепнала да понесе такъв шок. Дейзи отвори очи, чувстваше, че е била в безсъзнание дълго време и все пак зрението й беше очудващо ясно. Една газена лампа с намален фитил беше единственият източник на светлина в хижата, но тя със сигурност можеше да различи за обикалящите я предмети. Не разпознаваше нищо от обстановката. Това беше чуждо жилище. Нямаше представа къде е или как е попаднала там. Някъде дълбоко в подсъзнанието и сякаш себе стаил споменът за някакво поклащащо се движение. Предположи, че трябва да е яздила. Не можеше обаче да си обясни чувството за сигурност, което не й позволяваше да изпадне в паника. Да лежи в непозната хижа, донесена тук от някого, когато не познава и за чиято цел може само да се догажда, това би трябвало да я плаши до полуда. Опита се да си спомни къде е била, какво се е случило и как е попаднала тук, кой я е довел и кога. Но памета и беше празна. Последното нещо, което си спомняше, беше, че се връща в къщи. Не можеше да си спомни къде е била, но знаеше, че се е прибирала в къщи. Виждаше къщата и познатата й околност. Беше студено. Канеше се да вали сняг. Но не можеше да си спомни нищо друго, освен някакво избухване и болка. Трябва да се е случило нещо ужасно, иначе тя нямаше да е тук. Къде беше баща й? Той ли я беше довел тук? Защо го нямаше сега? Опита се да седне в леглото, но не можа да се помръдне. Първо си помисли, че е вързана и усети, че е обхваща паника. От ней няколко мига да осъзнае, че беше плътно овита в одеяло. Той е топлеше, защото въздухът в хижата бе студен, но това, което я е притесни, беше, че не можеше да се движи беше напълно безпомощна, освен ако някой не я отвиеше. Тя завъртя глава и огледа наоколо, но не видя никого. Над нея имаше още една койка, но не можеше да каже дали там лежи човек. Не чуваше дишане, нито усещаше някой да се върти. Тя беше сама в непозната хижа. Сигурно някой щеше да дойде скоро. Опита се да вдигне глава, но ослепителна болка я принуди да се отпусне отново на възглавницата. Избухването, което си спомняше, трябва да имаше нещо общо с болката в главата й, но тя не си спомняше да е падала. Усилието от напрягането на паметта я беше замаяло. Почувства, че тъмнината отново заплашва да я погълне. Опита се да се пребори с това. Няма отново да изгуби съзнание. Ще лежи неподвижно и търпеливо ще чака за връщането на баща си. Трябва да е баща й. Вероятността, че може да не е той, я плашеше. Не чака дълго да чуе как вратата се отваря. Тя тревожно изпъшка, когато видя мъжа, който влезе. Той изглеждаше по-едър от всички други мъже. Трябваше да се наведе, за да мине. С дългото до коленете пълто с качулка, поръбена с кожа. И побелял от сняг лице, той изглеждаше като гигант. Гъста кафява брада покриваше лицето му. Кафявите му очи втренчено я пронизваха под гъстите мигли, покрити със сняг. Краката му бяха обути в най-големите бутуши, които Дейзи някога бе виждала. Обхвана я паника почувства как сърцето й лудобие, сякаш ще изхвъркне. «Кой сте вие?» – настойчиво попита тя, но гласът й трепереше. «Какво правя аз тук? Къде е баща ми?» Мъжът се приближи до леглото. Дейзи се опита да се отдръпне, но одеялата я държаха като вързана. Страхът й бе толкова голям, че го усещаше почти болезнено. Какво искаше той? Защо не й отговори? Какво щеше да й направи? Защо не можеше да се движи? Мъжът свали ръкавиците си. Една ръка, голяма почти колкото краката му, се протегна към нея. Дейзи имаше чувството, че сърцето ѝ е спряло да бие. «Какво правите?» – попита тя, а гласът ѝ се бе превърнал в шепот. Мъжът сложи студена ръка върху челото ѝ. «Студена сте?» – каза той. «Боли ли ви все още главата?» Тя се надяваше, че очите ѝ не издават страха, който изпитваше. «Да, ужасно. Какво се случи?» «Простреляха ви», простреляна. Това трябва да е била експлозията, която си спомнише, но не можеше да си представи защо някой ще иска да я убие. Къде беше баща й и защо именно той не й обясни какво става? Все още не сте отговорили на въпросите ми. Припомни му Дейзи. Кой сте и защо ме доведохте тук? Лежете неподвижно. Трябва ви много спокойствие. Едва не умряхте. Можете да говорите едва когато поукрепнете. И сега съм достатъчно укрепнала, Настоя Дейзи, но той не гледаше повече към нея. Добре ли се чувстваш? Попита я той. Но не говореше на нея, а на някой на горната койка. Трябва да е баща й. Почувства облегчение и той беше в безопасност. Дяволски боли. Ако някой трябваше да бъде ранен заради тази жена, трябваше да си ти. Ти настояваше да я доведем тук. Не беше гласът на баща й. Страхът, подобно менгеме, я притисна с нова сила. На кого говорите? Попита Дейзи. На брат си. Значи тя беше тук с двама непознати, единият от които ранен. Болката в главата бе толкова силна, че очите й престанаха да виждат ясно. Не можеше да мисли, нищо не разбираше. Искаше баща й да дойде. Какво иска да каже с това, че е бил ранен заради някаква жена? Попита тя. Мен ли има предвид? Един млад мъж провеси глава от ръба на леглото. Че за кой друг мога да говоря? Не виждате други жени наоколо, нали? Дейзи се ококори невярващо. Дори и като го гледаше отдолу нагоре, тя можеше да каже, че пред нея е лицето на най-красивия мъж, който някога бе виждала един истински Адонис. Той просто не можеше да бъде брат на мъжа с големите крака. Те изобщо не си приличаха. Кой стреля по вас? Попита Дейзи. Не зная. Не се представи, но пушката му сочеше към вас, когато се събудих. Събудихте? Повтори Дейзи напълно изумена. Къде стана това? Кога? Тя отново се почувства замаяна. Не разбирам. Нищичко не разбирам. Помогни ми да сляза. Каза Адонис на големите крака. Не мога да говоря така отгоре надолу. Брат ми и аз ви намерихме срана от куршум в главата. Каза големите крака, докато помагаше на брат си да седне на стола до масата. Не знаехме къде да ви заведем. И за това ви взехме с нас. Адонис погледна особено брат си, докато придръпваше одеялата плътно около себе си. Ти лут ли си? Намерихме я. Бродеща из хълмовете. Довърши брат му, като рязко го прекъсна. Не можехте да отговорите на въпросите ни, а по-късно припаднахте. Дейзи разбра, че има нещо, което едрият мъж не искаше брат му да й каже. Размениха си особени погледи. Откъм корема и се надигна вълна от страх. Какво криеха от нея? Големите крака се премести извън погледа й. Така можеше да чува само гласа му. Той не звучеше заплашително. Бе много дълбок, много успокоителен. Мъжът говореше бавно и добре премерено, без оживлението и енергичността на брат си, ако наистина Адонис му беше брат. Тя все още не можеше да повярва, че двама толкова различни мъже може да са братя. Къде е баща ми? попита Дейзи. Не знаем, отговори големите крака. Надявахме се вие да ни кажете. В главата на Дейзи избухна болка и тя си спомни. Връщаше се към къщи, когато чуи стрел. Предположи, че са ловци. Бяха плъзнали по всички хълмове тази зима, та дори по земите на баща й. Изненада се, като видя три коня до къщата. Все пак нищо в нея не трепна тревожно, когато завизат ъгъла и се оказа лице в лице с някакъв непознат мъж, който излизаше от тяхната къща. Точно тогава в главата й е избухна болката. Стреляли са по нея. Тя просто не можеше да го възприеме. Изглеждаше неразбираемо. Дали мъжете не са били кръци, които тя изненадала? Какво бе станало с баща й? Дали когато мъжете са дошли, той не е бил навън? И ако не, е, какво са направили с него? Защо не ме заведохте в къщи? Попита тя. Не може да съм отишла много далеч. Намерихме ви сред хълмовете. Повтори мъжът с брадата. Не знаехме коя сте. Аз съм Дейзи Сингълтън. Баща ми е собственик на ранчото между Берналило и Албакерк. Всеки би могъл да ви каже това. Не видяхме никого, когато да попитаме. Можехте да попитате в града. Защо ме доведохте тук? Дейзи чу, как гласът ти изтънява в истерия. Опита се да остане колкото се може по-спокойна. Големите крака отново се върна в полезрението й кафявите му очи я гледаха напрегнато като орел, който е готов да връхлети плячката си. Не зная кой се опита да ви убие. Не зная къде можех да ви оставя в безопасност. Кои сте вие? Къде съм? Попита отново тя. Чувстваше отчаяна нужда от отговорите на тези въпроси, от някакво обяснение за ужасяващия кошмар. Аз съм Тайлър Рандолф. Отговори мъжът, като се обърна. Отиде до някакви рафтове и започна да сваля оттам разни съдове. А аз съм брат Мозак, отговори Донис. Ние сме на върха на някаква проклета планина, буквално заровени живи в снега. Тя сметна, че случилото се е твърде невероятно, но главата я е болеше непоносимо и тя не се и е опита да си доизясни всичко. Баща и ще се притеснява. Той не можеше да се справя без нея. Но тя нищо не можеше да направи, докато не поукрепне толкова, че да може да се прибере вкъщи. Отказваше да повярва, че нещо може да му се е случило. Той беше груп и често не беше за обичане, но беше единственият човек, който си имаше. Трябва да пратите съобщение на баща ми. Ще се поболе от притеснение. Никъде не можем да отидем, отговори Тайлър, все още съсредоточен в работата си. Навън Вил не е снежна буря. Това е абсурдно. Тук никога няма снежни бури. Вие сте на 9000 фута височина, обясни Тайлър. Има повече от 3 фута сняг, а все още вали по-силно от всякога валеше ли, когато ме открихте? Не, но започна скоро след това. Не можехме да обикаляме наоколо и да търсим хора, които не познаваме. С тази рана на главата щяхте да сте мъртва, преди да се е разсъмнало. Дейзи се опита да вдигне ръка към главата си, но одеялата я държаха добре овита. Махнете тези одеяла от мен, каза тя. Лоша ли е раната? Много ли кървях? Като заклано прасе, осведомия Зак. Косата ви беше пропита с кръв или поне онази част от нея, която не беше опърлена. Опърлена, извика Дейзи. Какво искате да кажете с това, че косата ми е била опърлена? Тя инстинктивно се опита да докосне косата си, за да се увери сама, че наистина се е случило, но ръцете й бяха като привързани към тялото. Понечи да се измъкне от одеялата, но успя само да увеличи болката така, че едва не припадна. Не трябва да се вълнувате, каза Зак. Вече я няма, но нали пак ще израсне? Пуснете ме, жално рече Дейзи. Моля ви, трябва да седите увита, докато се стопли хижата, каза Тайлър. Той я е наблюдаваше от мястото си до печката. Очите му бяха загрижени. Брадата му криеше изражението на лицето. Добре е да се отпуснете, посъветва Язак. Тайлър приготвя вечерята. Трябва да сте вече прегладняла. Опитахме се да ви храним, но вие плюехте храната и тя потичаше по брадичката ви. Тайлър трябваше да бърше лицето ви не зная колко пъти. Дейзи не знаеше защо изобщо бе помислила, че Зак изглежда добре. Той беше най-бесърдечният и неочтив човек, който някога беше срещала. Зак и хвърли един дълбокомислен поглед. Ако бях на ваше място, нямаше да бързам толкова да се огледам, видът ви ще ви накара да изпаднете в депресия. Всъщност не бих си и помислил, че това ще се отрази добре на някого който се опитва да се оправи от огнестрелна рана в главата. Дейзи стена отчаяно. Косата ви пак ще порасне, каза Зак окоръжително. След няколко години въобще няма да личи, че имате белек. Дейзи си помисли, че сигурно ще умре от унижение. Но първо и се искаше да размаже си умрук лицето на този безсърдечен млад мъж, който говореше за нейното обезобразяване така, сякаш то беше без значение. Искам да се надигна, изтена тя. Трябва да стана. Може да извади ръцете си изпод одеялото, каза Тайлър на Зак. Но трябва да остане в леглото. Може да говорите на мен. Почти му изкръщя Дейзи. Това са си моите ръце. Не сте на себе си, отговори Зак. Няма да знаете какво да правите с тях. Бих могла да ви фрасна в лицето. Виждате ли, казах ви, че не сте на себе си. Защо ще искате да ме удряте, след като с нощи спах с вас? Глава втора. Какво сте направили? Дейзи бе почти унемяла от очудване. И Тайлър спаз вас. Дейзи поиска тъмнината да я погълне, но остана мъчително напрегната. Тя беше чула всяка дума и не беше разбрала погрешно нито една. Опасявах се, че можете да замръзнете, обясни Тайлър. Дейзи почувства вълна от облегчение, която я е замая, но в момента не беше сигурна дали една хубава тиха смърт не би била за предпочитане пред лудостта, която сякаш я заобикаляше. Тя знаеше, че главата й не е вред, но със сигурност една рана от куршум не можеше да е причината за всичко. Помогнете ми да освободя ръцете си, каза тя на Зак. Може би, ако можеше да седне в леглото, нямаше да се чувства толкова смазана. Трябва да обещаете, че няма да ставате. Тайлър става наистина страшен, когато някой не прави това, което той иска. Просто искам да се поизправя малко, за да виждам. Чувствам се толкова безпомощна, като лежа тук омотана като мумия. Помогни и да се надигне, рече Тайлър. Дейзи не знаеше защо Тайлър се държи така, сякаше самият Господ, но един наистина божествен аромат се носеше из хижата. Стомахът й започна да къркори и устата й се изпълни с слюнки. Беше прегладняла. Зак подръпна одеялата, но те не се отпуснаха. Обърни се. Не мога да хвана края. Ако можех да се обърна, нямаше да имам нужда от теб, отговори му тя, а умът ти все още бе заед суханието на печено. Зах се държеше така, сякаш никога през живота си не бе се грижил за когото и да било. Но накрая успя да развие одеялата и Дейзи освободи ръцете си. Тя се придърпа до стената и седна. Главата жестоко я болеше, но трябваше да се изправи. Чувстваше, че е в крайно неизгодна позиция, докато лежи така по гръб. Тайлър и подаде чаша кафе. Горещо, черно и с много захар и сухо мляко. Тя почти се задави с него. Без да каже дума, Тайлър взе чашата от ръцете й, разреди го малко с гореща вода и отново й го подаде. Той се отнасяше с нея като с бебе, но тя преглътна гордостта си и прие кафето. Той е стопли. Дори завита усещаше студа. Колко възнамерявате да ме държите тук? Попита тя. Да те държим тук, повтори Зак. Влачихме те, не знам колко мили нагоре, в планината през най-лошата снежна виелица, която някога съм виждал, получих рана от куршум, който трябваше да попадне в главата ти, а ти искаш да знаеш колко смятаме да те държим тук. Ако зависеше от мен, можеш да си тръгваш още сега. Дейзи реши, че е по-добре да зададе въпроса си по друг начин. Брадатия до печката явно не смяташе да говори. А Адонис беше готов да се докачи от половината от нещата, които тя казваше. Тя не мислеше, че ще й направят нещо лошо, но все пак бяха непознати. Въпреки жестоката прищявка на съдбата, от която бе страдала през целия си живот, да бъде шест фута висока, и двамата мъже бяха по-високи от нея. Колко време, мислите, ще мине, докато съм в състояние да пътувам? попита тя. Баща ми ще се поболее. Не зная, отговори Зак. Тонът му бе леко смекчен беше в безсъзнание около 24 часа. Не можеш да очакваш, че ще тръгнеш да се разхождаш из планината 5 минути след като се свестиш. Но баща ми, просто ще оставим баща ти да се притеснява, каза и Тайлър. Не си достатъчно укрепнала да пътуваш. Той се обърна с гръб. Явно бе казал всичко, което възнамеряваше. Това в беси Дейзи. И той беше като баща й. Раздаваше заповеди, като очакваше тя да им се подчинява, без да пита тя можеше да понася баща си, но не и него. Усети още един пристъп на замайване, който от нея и малкото останала и сила. Щеше да му го каже по-късно, когато се почувства в състояние да го направи. Съжаляваше, че точно той я е бе намерил, но още повече съжаляваше, защото е трябвало да я носи из планината и да я сложи в леглото си. Вината обаче не беше нейна. Имаше десетки хора в Албакерк, при които можеше да я остави. Всеки би могъл да му каже, че най-добрата и приятелка е Адора Кокрейн, дъщерята на най-богатия човек в Албакерк. Те биха били радостни да се погрижат за нея. Щяха да уведомят баща и веднага, така че той нямаше да се притеснява. Къде ви простреляха? Попита тя Зак. В хълбука. Зле ли? И това е достатъчно. Тя му подаде чашата си. Мислиш ли, че можеш да ми дадеш още малко кафе? Предполагам, че мога. Зак направи физиономия, докато се изправеше. Куцайки силно, прекуси стаята и се върна с кафето й. Дейзи си помисли, че той може и да не се преструва, но все пак тя не му вярваше. Беше невъзможно да прецени доколко куца от болка и доколко. Запред нея. Тя реши, че Зак обича да бъде ценен. Нека видя раната ти, каза Дейзи, когато Зак и подаде кафето. Мога добре да се грижа за рани. Зак се отдръпна. Никоя жена няма да ме пипне. Просто искам да помогна. Още повече, нали каза, че заради мен са те ранили. Време е за хранене, обяви Тайлър. Зак, ела да вземеш твоето. А ти? Каза той, като просто посочи Дейзи. Не мърдай. Аз ще те нахраня. Дейзи отметна от Сега се чувствам много по-добре. Аз? Не мърдай. Тази команда я е закова на леглото, сякаш бе използвал чук и гвозди. Дейзи буквално замръзна на мястото си. Не можеше да направи друго, освен да се дръпне назад, когато той придърпа един стол и седна до леглото. «Няма нужда да крещиш», каза тя. «Не крещях». «О, напротив». Може и да не беше изкрещял, но ефектът бе същият. Не трябва да се завираш въгъла. Нямам навика да насилвам момичета. Аз не съм момиче, отговори Дейзи, връщайки малко от коража си. Аз съм жена. Преди няколко месеца навърших 20. Сигурно луничките са те заблудили. С готовност забеляза Зак. Заради тях прилича на момче, въпреки че е дълга като жираф. Дейзи реши, че е добре, дето Зак е толкова хубав. Иначе някой със сигурност щеше да го е одушил още преди години. Мразеше луничките си. Майка й беше опитала всички средства, за да я отърве от тях. Но успя само в едно – да направи Дейзи още по-чувствителна на тази тема. Колко ще трябва да остана на легло? Попита тя. Вероятно, утре ще можеш да станеш. Отговори Тайлър. Дейзи преглътна съдържанието на лъжицата, която Тайлър държеше пред устата й. Чувстваше се глупаво, задето е хранят, но беше гладна, а храната беше вкусна. Не мога ли поне да се храня сама? Не. Обещавам да не капя и да не се лигавя. Е, добре, не беше много забавно, но той не трябваше да гледа на нея, като на ученичка, която не се е държала добре. Никога ли не се усмихваше този човек? Той изглеждаше така, сякаш е взел лек против запек, който не е подействал. Наведе се по-близо към нея и тя трябваше да се насили да не се отдръпне. Почувства се неудобно при такава близост. Не му вярваше напълно и се възмущаваше от това, че той постоянно й казва какво да прави. Освен това, мразеше брадата му. С нея приличаше на някакво животно. Очакваше и, че ще мирише неприятно, защото всеки мъж, живеещ в планината, който тя беше срещала досега, миришеше по-лошо и от купчина смет. Но не и Тайлър. Всичко, което можа да подуши, беше вкусният аромат, идващ от купата в ръцете му. Освен това, и ноктите на ръцете му бяха безупречно чисти. Той всъщност имаше доста добър вид. Дрехите му не бяха нови, но бяха чисти. Защо един мъж, който живееше сам, ще си прави труда да се поддържа спретнат и чист? Мъж, който можеше да сготви нещо, което охаеше така приятно като това задушено, бе достатъчно необикновен, така че би могъл да прави всичко. Тя отвори уста да лапне следващата лъжица. Беше твърде горещо, за да усети напълно вкуса му, но все пак беше най-хубавата храна, която някога бе опитвала. Какво е това? Попита тя веднага след като преглътна. Еленско месо. Тък му се канех да убия още един елен, когато те намерихме. Приличаше на нещо още по-вкусно. Почакай да опиташ другите неща, каза Зак, в чиято паница бе останало съвсем малко. Когато готви, изглежда отвратително. Слага в тенджерата каквото му падне, но става страхотно на вкус. Дейзи изяде още една лъжица. Не знаеше какви подправки има, но беше хубаво. Трябва да ми кажеш как го приготвяш, каза тя. Тайлър на никого не дава рецептите си, каза Зак. Даже често не допуска някой да се върти наоколо му, докато той готви. Аз също мразя да се въртят из кухнята ми, каза Дейзи. Така не мога да се съсредоточа. Не е заради съсредоточаването, осведомия Зак. Той просто не обича хората. Опитва се да се отърве от мен, откакто пристигнах. Повече яш, по-малко говори, рече Тайлър. Зак така и направи, но Дейзи реши, че това е защото е гладен, а не защото се е оплашил от Тайлър. Тя се хранеше мълчаливо. Прекара повечето от времето в опити да си обясни, що за хора са тези двама братя, ако изобщо бяха братя. Доколкото можеше да види, единственото общо между тях бе ръстът им. Зак беше по-представителен, но Тайлър беше този, който разпалваше любопитството й. Чудеше се дали наистина мрази хората. Много от мъжете в планината ги мразеха. Забеляза, че той не я поглежда. Тък му се чудеше каква може да е причината, когато си спомни Зак да казва, че половината от косата я няма, а другата половина е спластена от кръв. Вдигна ръка към главата си. Пръстите й напипаха превръзката. Почувства се покрусена. Той вероятно не я поглеждаше, защото гледката не му понася. Самата мисъл за това, как може да изглежда отстрани, почти уби апетита й, но Тайлър продължаваше да й подава лъжици от гъстата яхния. Беше отчаяна никога не е била красавица, луничките и ръстът и бяха убили всяка подобна надежда, но знаеше, че е привлекателна. Мразеше мисълта, че може да му изглежда грозна. Той явно не е имал особено желание да я е спасява и също така без желание се грижеше сега за нея. Тя никога не бе виждала жена с опърлена коса, но картината, която въображението й рисуваше, бе доста отчаиваща. Вероятно изглеждаше по-зле и от полуодавено теле. Дейзи се успокои с мисълта, че също не го намира за привлекателен. Имаше хубави очи и високо чело, но брадата му го загрозяваше. Имате ли огледало? Не ти трябва. Искам да видя как изглеждам. Той не отговори. Просто й подаде още яхния. Дейзи опита отново. Трябва да сменя превръзката си, много ми стяга. Аз ще я сменя. И аз мога. Сега съм по-добре. Не. Мъжът стана. Тя беше така смаяна от резкия му отказ, че почти не забеляза, че отнася вкусната гозба. Още съм гладна, каза тя. Това ти е достатъчно. Дейзи не можеше да повярва на ушите си. До сега никой не й беше отказвал храна и не беше й казвал, че е яла достатъчно. Даде ми само една малка купичка. Умирам от глад. Не си яла повече от 24 часа. Не бива изведнъж да прекалиш. Мисля, че най-добре мога да преценя кога съм прекалила. Той не се обърна. Дори нямаше да спори с нея. Явно мнението й нямаше никакво значение. Беше по-лош и от баща й. Той поне не се беше опитвал да я умори от глад. Искаше да му изкрещи, да му каже поне малко от това, което мисли. Но когато отвори уста, изведнъж я порази мисълта, че като и налага да прави това, което той иска, Тайлър всъщност се грижеше за нея. Не очакваше от нея да върши каквато и да било работа. Нямаше да я остави дори да опита, до сега не беше срещала мъж, който не очакваше жената да прави всичко вместо него. Той се грижеше дори за Зак. Това беше ново за Дейзи. Искаше да помисли върху него, но след топлата храна и се спеше. Мисълта да подремне и се виждаше примамлива. Много скоро загуби желание да прави каквото и да е друго, освен да остави Тайлър да върши това, което тъй или иначе щеше да направи. Колко е часът? Около пет следобед. Отговори Тайлър съд с топла вода, той сипа малко от прозрачната течност от едно малко шишенце. Взе някакви дълги платнени ленти. Лежи без да мърдаш, каза той, докато сядаше до нея отново. Може да те заболи малко. Какво сложи във водата? Попита Дейзи. Нещо за дезинфекция. Тайлър придържаше главата й над възглавницата, докато размотаваше превръзката. Зак буквално завря лице в нейното, за да види раната й. Струва ми се, че не изглежда чак толкова зле, отбеляза той. Вчера беше много по-зле. Наистина я е болеше. Онова, което той използваше за дезинфекция, щипеше болезнено, но мъжът се опитваше да бъде внимателен. Тя се чудеше дали някога се е застоявал при някоя жена за повече от 5 минути. Определено се държеше като човек, който не е запознат с техните маниери. Тя се чудеше дали има желание да ги изучи. Ще остане ли белек? Да! Голям ли? можеш да го прикриваш с косата си. След две или три години, когато отново израсте, можеше да си представи себе си с половината коса, опърлена до кожа, а другата половина от главата й, покрита с голям червен белек. Почти избухна в сълзи, сигурно ще плаши малките деца. Никой мъж няма да иска да говори с нея, камо ли да се ожени за нея. Искам да си отида вкъщи. Каза тя със сърце, натежало от мъка заради всички беди, които се изсипаха отгоре и... Нещата някак си щяха да се оправят само ако можеше да се прибере от дома, далеч от Адонис и неговото съвършенство, от големите кракат с неговата пълна увереност, че знае кое е най-добре за нея. Не беше достатъчно силна за да излезе на среща им. «Поне не сега. Никъде не можеш да отидеш», съобщи и Тайлър. «Толкова си слаба, че ще паднеш от седлото». Тайлър трябваше да те държи здраво в ръцете си през целия път нагоре в планината. Иначе сега щеше да лежиш в някоя клисура, каза Изак. В ръцете си. Как иначе можеше да те държи на седлото? Да те върже за него ли? Дейзи почувства как бузите й пламват. Не знаеше защо, но новината, че е яздила в прегръдките на Тайлър, а телата им дълго са се докосвали, я караше да се чувства още по-смотена, отколкото беше след забележката на Зак – че е спал с нея. Това я беше шокирало, но не го повярва. Сега обаче тя беше объркана, защото това наистина беше най-очевидното обяснение за начина, по който се я довели до тук. Тя затвори очи. Не можеше да погледне Тайлър в лицето. Някой трябва да ти заши устата, че да млъкнеш. Рече Тайлър на Зак. Не разбирам. Я ми подай онази котийка с мехлема. Дейзи продължаваше да стиска очи. Тя слушаше неравномерните крачки на Зак, докато той ходеше из стаята. Мехлемът беше успокоително хладен, не миришеше много приятно, но за нея нямаше значение. Тя се надяваше само, че Тайлър ще приключи по-бързо. Искаше да се обърне към стената и никога повече да не го погледне в очите. Не знаеше защо се е загрижила за това какво мисли той за нея. Беше мълчалив почти до грубост. Държеше се така, сякаш грижите за нея бяха едно задължение, от което съвестта не му позволяваше да избяга. Колкото по-скоро си замине, толкова по-добре и за двамата. Стой мирно. Искам отново да превържа главата ти. Дейзи отвори очи и го стрелна с поглед. И какво ще направиш, ако не мирувам? Ще ме завържеш за леглото, ако се наложи. Дейзи разбра, че той наистина го мисли, затова остана неподвижно, докато той намотаваше новата превръзка около главата й. Продължи да я увива, докато тя почувства, че вече сигурно прилича на мумия. Може превръзката да е доста дебела, но исках да съм сигурен, че е достатъчно да предпазва раната, каза той. Не ме бива много в превръзките. Не съм бил раняван често. Даже никога не е раняван, забеляза Зак, а в гласа му пролича леко раздразнение. Мен са ме ранявали, падал съм в планината и даже едва се спасих след като една скала се свлече, докато идвахме насам. А той никога не е имал по-голяма рана от ожулени кокълчета на ръцете. Тогава защо има превръзка на ръката? Получи я. Получих я, когато обиецът тръгна след теб за втори път. Отговори Тайлър. Точно когато беше готова да му се ядоса, той я караше да се чувства виновна. Съжалявам. Ще лежа по-неподвижно и отмишле. Ако си мислиш, че мишките са кротки, трябва да видиш онази малка гадинка, която живее в купчината дърва, каза Зак. Тя! Не мисля, че госпожица Сингълтън иска да слуша за мишките, каза Тайлър. Вдигни си ризата да погледна хълбука ти. Дейзи изключи бръщолевенето на Зак и резките отговори на Тайлър от съзнанието си и се отпусна в леглото. Представи си как изглежда с ярдовете превръзки, намотани около главата й, и се прииска да се завре под завивките и да не се покаже вече. Освен това главата я болеше силно. Чувстваше се така, сякаш тялото и тежи цял тон, беше уморена и се спеше. Притесняваше се също така за баща си. На всичкото отгоре, явно щеше да прекара няколко дни завряна в една хижа с брадатия, големите крака и неговия придворен шут. Помисли си, че може да полудее. Но звукът на вятъра, който свиреше сред дърветата – въглите на хижата и в стрехите и казваше, че скоро едва ли ще може да си тръгне. Дано поне снегът се стопи. В долината на Рио Гранде почти никога не валеше сняг, а дори и в планината Сандия. А когато това се случеше, бързо се топеше. Но един поглед към заледените прозорци подсказваше, че каквото и да е обичайното състояние на нещата, сега навън валеше силно и нямаше изгледи да престане. Дейзи затвори очи. Беше твърде уморена да продължава да се бори със съня. Искаше да избяга. А може би всичко бе просто един лош сън. Може би ще се събуди и ще се озове отново в собственото си легло в бащината си къща. А брадатият големи крака ще бъде просто един кошмар. Но дори когато се отпускаше в дрямка, не можеше да престане да се чуди как ли изглежда той без тази ужасна брада. Мислиш ли, че се преструва? Попита Зак. Спи! отговори Тайлър. Въпреки, че не хърка като теб. Аз не хъркам. Не и когато си буден. Тайлър започна да почиства раната на Зак, който трепна при допира. Ей, по-леко. Не съм някой от проклетите ти, мулета. Дейзи не се оплакваше, а нейната рана е по-лоша от твоята. Ама, и ти си един брат. Изкарваш ме по-лоши от момиче. Тайлър обърна в тренчен поглед към леглото, където спеше Дейзи. Жена, Поправи го той. До сега нито едно момиче не беше предизвиквало у него толкова силно плътско желание. Дори луничките и превръзката не можеха да го накарат да забрави изваяното тяло, което бе прегръщал през целия път в планината. И сега само при мисълта за това се стягаше. Може и да е, съгласи се Зак, особено ако наистина е на 20, както казва, но не може да се сравни с Лаура. Лаура стана майка, когато навърши 17. А това състарява жената. Всяка жена би била състарена, ако е майка на Джорди. Рече Зак. Не зная как Хенни обеди да го осинови. Тайлър се усмихна. То е трудно дете. Не е дете, а ужас. Привършили с моето изтезание. Тайлър се изсмя под мостак. Бих искал наистина да те изтезавам за няколко минути, за да разбера дали поне имаш някакъв кораж при всичката ти глупост. Имам толкова смелост, колкото всички вас отвърна Зак. Само защото не обичам крави, които скитат из полето, или стрелци, които стрелят в ребрата ми, не значи, че съм страхливец. Просто обичам градовете повече от селото. Там е по-опасно, отколкото на село. В кой град има снежни фартуни, планини и хора, които стрелят по теб и се опитват да изгорят покрива над главата ти. Не се разбирам много с хората, защото не знаеш как да се оправиш с тях. А аз зная, Тайлър трябваше да признае, че това е вярно. Той никога не бе знаел как да се оправя със собственото си семейство. Аз не познати дори и не опитваше. Но имаше едно противоречие, което братята му не бяха пропуснали да отбележат поне веднъж. Това, че той с удоволствие би заменил скитанията си и с с осъществяването на мечтата си да има собствени хотели, които да управлява както намери за добре. Тайлър не се сърдеше на Мадисън и Джеф, че бяха гласували срещу продажбата на част от семейното имущество, която да му набави необходимите средства. Никой не можеше да си го представи като човек, който добре управлява хотел. Но и той не възнамеряваше да промени решението си. Искаше хотелите само за себе си. Що се отнася до него, нямаше нужда семейството му да има нещо общо с тях. Тайлър въздъхна мислено и хвърли последен поглед на раната на Зак. Ти също можеш да си лягаш. Ще те поболи малко, но нищо ти няма. Лесно ти е да го кажеш, рече Зак. Но не ти ще се катериш на одера с хълбук, който адски боли всеки път, щом се мръднеш. Тайлър хвана Зак за яката и за дъното на панталоните и го хвърли на одера само с едно мощно изтласкване. «Мили Боже!» Възкликна Зак. «Да ме убиеш ли, се опитваш?» «Така не те боля дълго!» Исусе, измърмори Зак. Самотата те е побъркала. Заспивай, преди да съм те хвърлил на купа дърва при твоята мишка. Тайлър вдигна легена и превръзките и отиде до печката, за да почисти. Другата част от месото скоро щеше да се разтопи. Трябваше да отреже още малко месо, но докато почистваше, умът му беше по с Дейзи. Не й беше казал за баща й, защото не мислеше, че е достатъчно силна да понесе такъв удар. Но колкото по-дълго изчакваше, толкова по-трудно щеше да й бъде и на нея. Той самият не знаеше как да се справи с една покрусена жена, а беше уверен, че Изак няма да му е от помощ. Той никога не бе знаел как да се справя с мъката, защото никога не бе е изпитвал. Можеше да си спомни колко страда Хен, когато майка им почина. За Тайлър това означаваше само, че ще трябва да се заеме с готвенето. А веста за смъртта на баща му донесе облегчение. Тайлър бе презирал баща си. Ужасяваше се при мисълта, че ще трябва да слуша плачай беше напълно безпомощен пред сълзите. Чудеше се дали тя няма да изпадне в истерия и да пищи, или ще седи в някой ъгъл и ще циври часове наред. Предполагаше, че ще е първото. Така, поне щеше да свърши бързо. От онзи далечен ден не можеше да понася ничий плач. Спомни си как Роуз бе тъгувала, когато роди мъртво бебе. Той не беше сигурен дали тя го е изживяла дори след раждането на Елизабет Роуз. Това време беше тежко дори за Джордж – а той можеше да преодолее всичко. Не би помолил Зак да й каже, въпреки че тази мисъл го изкушаваше. Негодникът би го направил без окото му да мигне. А може да заведе Дейзи при Лаура. Тя ще знае какво да каже. Не, това ще бъде проява на страх. Колкото и да се ужасяваше да го направи, това беше негово задължение. Тък му посягаше да вземе пълтото си, за да излезе и донесе още дърва, когато един писък го накара да замръзне. Глава трета. Дейзи седеше в леглото, подпряла бинтованата си глава с ръце и пищеше без да спира. Главата й се удари в летвите на леглото над нея. «Подяволите!» – възкликна Зак, като ставаше. «Пищи, сякаш я колят!» Тайлър прекуси стаята бързо. Издърпа ръцете на Дейзи, но писъците не спряха. Движен единствено от инстинкта си, той я придърпа към себе си и притисна главата й към гърдите си, като здраво я прегърна. Писъците веднага спряха. Благодаря ти, Боже, рече Зак с облегчение. Какво е накара да се разпищи? Той е мъртъв, изтена Дейзи с лице на гърдите на Тайлър. Баща ми е мъртъв. Зак се отпусна в леглото си. Тя си спомни. Дейзи плачеше, като хлипаше от време на време. Тя обгърна Тайлър с ръце и се притисна в него. Той нямаше представа какво да направи. Никога не бе прегръщал жена, освен в моментите на плътско удоволствие. Това нямаше нищо общо с онези моменти. Какво ще правиш с нея? Попита Зак. Не зная. Ти имаш ли някаква представа? Да, но е твърде студено за бягство. Това беше първата мисъл, която беше минала през главата на Тайлър. Снежната виелица изключваше подобна възможност, но разбира се, той не би избягал. Единственото, което можеше да направи, бе да й помогне да преодолее тежкия шок. Той си спомни онзи следобед, когато неговото собствено тяло бе разкъсвано от ридания. Спомни си и боя, който баща му му хвърли заради това. Тялото на Дейзи трепереше от сърце раздирателни хлипания. Тайлър почувства как топлите и сълзи попиват в ризата му и се почувства виновен, че не може да направи нищо, освен да седи и да я прегръща, докато чака да се наплаче и да му каже какво да прави. Постепенно се почувства по-малко странно. Ръцете му се поотпуснаха и той вече не беше обгърнал тялото из тях подобно на железен обрач, обхващащ дървените да ги набъчва, а просто я прегръщаше. Това беше едно ново усещане. След малко дори му хареса да чувства топлината й, да усеща тялото й под грубия плат на роклета. Дебелата превръзка, опряна в бузата му, не му пречеше. Тя бе очудващо слаба за толкова висока жена. До носа му достигна миризмата на мехлема, но дори тя му беше приятна. «Колко ли дълго ще продължи да плаче?» попита Зак. Шеше ше те!» изсъска Тайлър. Това, че той и Зак нямаха никаква причина да оплакват родителите си, не значеше, че и другите хора нямат. От всичко, което беше чувал до сега за такива случаи, знаеше, че най-силно страдаха жените. «Ами тя няма вид, че ще спре!» «Веднага спирам!» измънка Дейзи в гърдите на Тайлър с треперлив шепот. Обещавам, че повече няма да плача. Не исках да кажа, че не може да плачеш, каза Зак, който очевидно не беше чак толкова безчувствен. Просто се чудех колко ли време ще бъдеш твърде разстроена. Роуз винаги е казвала, че сънят е най-доброто лекарство. Не знае дали ще мога да спя, но няма да те държа буден, обеща Дейзи. Тя отново беше започнала да плаче, после изведнъж спря. Избърса очите си с ръце, опита се да седне, но погледна въпросително Тайлър, който не съзнаваше, че я държи. Той се изчерви и веднага отпусна ръцете си. За своя голяма изненада се беше чувствал по-удобно, докато я прегръщаше. Сега усещаше ръцете си празни и остро съзнаваше близостта й. Чувстваше се неспокоен, не можеше да я погледне в очите. Струваше му се, че трябва да каже нещо, да направи нещо, но нямаше представа какво. «Какво стана?» – попита тя Тайлър. Спомням си само, че погледнах през вратата и видях татко да лежи на пода. За малко да изпусне отново нервите си, но след известно усилие успя да се овладее. Не знаем, отговори той, като се опитваше да не се смути от погледа й. Никоя жена досега не е била толкова близко до него, никоя не го е гледала с големи кафяви очи, пълни с неизплакани сълзи. Той съзнаваше, че слабостта й е само временна но от това нуждата и от него в момента не ставаше по-малка. Тя нямаше друг, на когото да разчита, а той се беше провалил. Никога до сега не се бе чувствал толкова непохватен. Чухме изстрелите, но си помислих, че са ловци. Отидохме да разузнаем чак, след като осъзнах, че това беше пистолетен, а не пошечен изстрел. «Кажете ми какво видяхте», каза Дейзи с малко по-уверен глас. Нямаше много загледане. Къщата гореше – а вие и двамата бяхте вътре. Издърпахме ви навън, но баща ти беше вече мъртъв. Това ли е всичко? Видяхме следи от три коня в снега. Не ги ли проследихте? Трябваше да се погрижим за теб. Освен това, нашите мулета никога нямаше да настигнат конете. Имаш ли някаква представа, кой може да иска да убие теб и баща ти? Не, той нямаше врагове. А и бяхме твърде бедни, за да бъдем ограбени. Баща ти държеше ли пари в къщата? татко не можеше да държи пари където и да било. Ако не ги харчеше из хотелите, ги пръскаше в търсене на своите изоставени златни мини. След като го каза и се прииска да не беше го сторила. Беше ядосана. Зак отвори уста да каже нещо, но Тайлър го погледна така, че той замълча. «Намирал ли е някога злато?» – попита Тайлър. «По малко от време на време, но никога толкова, че да си заслужава». Не казваше на никого къде ходи, но никой и не искаше да знае. Ти каза, че имате добитък. Да, но татко никога не е имал много крави за продан. Всичко, което припечелваше, можеше да пръсне за хубав коняк за по-малко от месец. Може да са били и конекрадци, но фермата на Олтър Сингълтън беше малка и Тайлър се съмняваше, че някой конекрадец е имал причина да го убие. Или поне недостатъчна, да, да го причака в собствената му къща и да я изгори заедно с него. Ако кратци са задигнали добитъка ви, може би ще накараш Тайлър да търси вашата мина, предложи Зак. Само глупак ще прекара живота си в търсене на изоставени златни мини. Каза Дейзи с раздразнение, което очуди Тайлър. Това погуби живота на баща ми. Той беше винаги толкова уверен, че е напрага на големия си удар. Не можеше да мисли за нищо друго. Освен ако това друго, не беше да пие коняк и да казва на хората какво ще направи, когато забогатее. Това уби и майка ми. Тя мразеше пустинята. Мразеше горещината, самотата и скорпионите. Била отгледана в разкош и разглезена, но заради татко се трепеше от работа. Не искаше и дума да чуе против неговата златна мина. Да изистрел на Тайлър с поглед. Да си чувал нещо по-глупаво от това. Зак потърси с поглед, Тайлър в последвалата неловка тишина, но никой от двамата не отговори на въпроса й. Семейството ти от Бернали -ули е или от Албакерк? Попита Тайлър. От никъде. Нямам никакви роднини. Всеки има роднини, каза Зак. Ние имаме купища роднини на изток. Е, ами аз сигурно също имам купища от тях на изток. Изимитира го Дейзи. Но няма да прекарам и една минута под техните покриви. Защо? Не е твоя работа. Няма нужда да се обиждаш. Попитах от учтивост. Можеше да ме заведете при семейство Кокрейн и Албакерк, каза Дейзи. А Дора Кокрейн е най-добрата ми приятелка. Добре, рече Зак, но все още бе засегнат. Ще се постараем да те закараме до там, веднага щом снегът престане. Няма нужда да ме придружавате. Просто ми дайте назаем едно от вашите мулета. Господин Кокрейн ще се погрижи да ви бъде върнато. Да ти дадем муле, възкликна Зак. Че ние можем да го дадем и на първия конекрадец, който случайно мине насам. Тайлър стана и бутна Зак обратно в леглото. Имаш нужда от почивка. От цялото това бърборе не получи треска. Нямам треска. Ще имаш щупена глава, ако не млъкнеш. Защо си такъв заядлив? Защото съм с теб. Тайлър се обърна към Дейзи. Брат ми и жена му точно сега са в Албакерк ще те заведа при тях. Не искам да ходя при брат ти, възпротиви се Дейзи. Искам да ида при семейство Кокрейн. Ще оставя Хен да реши дали това е добра идея. Какво ще направиш? Той много по-добре преценява хората от мен. Той! Аз чудесно мога да преценявам сама за себе си. Обяви Дейзи. Настоявам да ме заведеш при семейство Кокрейн. В момента не отиваме никъде. Има няколко проблема. Като, например, по-късно ще говорим за това отговори Тайлър. Ти току-що получи тежък удар. Трябва да си починеш. Мислиш ли, че ще можеш да заспиш? Не и преди да ми обещаеш, че ще ме заведеш при Кокрейнови. Опитай да поспиш. Няма нищо да обещаеш, така ли? Уморена си. Ще говорим за това по-късно. Тя се отпусна в леглото, но Тайлър предположи, че няма да заспи или поне не сега. Не искаше да я остави, но тя се нуждаеше от почивка по очите и личеше колко е изморена. Освен това, той трябваше да се погрижи за животните и да нареже месото. Ако не започнеше веднага, вечерята щеше да закъснее. Трябва да свърша малко работа навън, каза и той. Ако имаш нужда от нещо, помоли Зак. Не, благодаря. Извикай ме, ако ти потрябвам. Не, благодаря. Е, тя искаше да се цупи. Това не му пречеше. Той седна за да обуе големите си обувки когато ги завърза догоре, сложи чифт ръкавици с отрязани пръсти и дебелото си пълто от овчи кожи с качулка. Ще се върна след час. Опитай се да поспиш. Той отвори вратата и излезе сред виещата буря. Опитай се да поспиш. Тя току-що си бе спомнила, че баща е мъртъв, а той я караше да спи. Всичко, което и се искаше сега, беше да отиде при Кокрейнови. И все пак той настояваше да я заведе при други непознати, които просто нямаше да могат да разберат тъгата й. Тя не искаше хората да я съжаляват или да я отрупват със съчувствие, но малко разбиране би й помогнало. Тези мъже нямаха ли родители? Нямаха ли представа какво значеше за нея да изгуби последния член на семейството си? Тя си спомни за вечерите, когато като малко момиченце седеше в скута на баща си, докато той четеше. Дълго след като вече можеше да си чете, сама продължаваше да седи като омаяна, докато той четеше, добавяйки всички подробности, които въображението му раждаше. Той имаше начин да я накара да забрави дългите седмици и месеци на отсъствията му. Дори след като порасна и отношението му към нея се промени, тя се опитваше да го обича. Чувстваше се виновна, че не успява. Той беше толкова неспособен да осъзнае болката, която й причинява, колкото и да се промени майка й липсваше дори още повече. Хариет Сингълтън бе свикнала да живее сред удобство, но приемаше живота, който съпругът й предлагаше, защото дълбоко го обичаше. Дейзи си спомни часовете, прекарани заедно с нея в кухнята или в опити да отгледат нещичко в каменистата градина около къщата. Годините, в които си споделяха мечтите за нейното бъдеще. Много пъти беше наблюдавала как майка й седи, вперила поглед в напуканите си кървящи ръце, а сълзите се сипеха от очите й. Беше се заклела, че някак си някой ден, но сега вече беше твърде късно. И двамата я бяха напуснали. От очите й отново потекоха сълзи. Не направи опит да ги спре. Нямаше кой да я види, беше сама. Тази мисъл предизвика нов порой сълзи. Потърси в джобовете си нещо, с което да ги избърше, но не намери. Избърса ги в чершафа, но нови сълзи напираха. Остави ги да потекат по бузите й. Облегна се на възглавницата. От устата й неволно се изтръгна тихичък хлип. Тя застина веднага, защото се боеше, че Зак може да я е чул. Но хлиповете престанаха. Тя седеше мълчаливо, а сълзите бяха единственият признак на страданието й. Тайлър влезе в хижата при един повей на вихара. Вятърът се опита да нахлуе, но той затръщна вратата небрежно с рамо. Звукът от тряскането й не беше толкова силен, но му припомни, че вече не е сам в хижата. Погледът му се плъзна към леглото, където спяха Зак и Дейзи. Тя седеше облегната въгъла, дълбоко заспала. Когато се приближи, видя следите от сълзи, засъхнали по бузите й. Беше плакала докато заспи. Не знаеше защо това го накара да се почувства ужасно. Тя имаше нужда да си поплаче. Ако не можеше, щеше да се чувства по-зле. Но това, което го притесни, беше самотата й. Той нямаше нищо против да бъде сам. Но чувстваше, че с нея не е така, че тя би предпочела хората и градовете пред самотата и откритите простори. Все пак тя бе принудена да тъгува по загубата на единственото си семейство в самота, в абсолютно мълчание. Лошото бе, че нито той, нито Зак разбраха. А по-лошото беше, че не се и бяха опитали. Той стоеше и я гледаше. Не изглеждаше грозна, а просто нещастна, но той се съмняваше, че тя прави разлика между двете. Жените държаха много на външния вид, дори прекалено много според него. Подяволите, някои от най-добрите хора, които познаваше, бяха грозни като смъртта. Но така или иначе, всички остаряват и се сбръчкват. Най-трудно беше остаряването за тези, които са били много красиви в младостта си. Съмняваше се, че и Дейзи мисли така, но все пак е имала късмет, че е единствено дете. Той през целия си живот бе страдал от това, че има шестима братя, всеки от тях по-хубав от него. Мадисън, който би откраднал и ризата ти, и би те промушил в сърцето за един долар. Зак, на когото не му покаше, за никой друг, освен за него самия. Близнаците, които бяха толкова поразително красиви, че просто трябваше да минат по улицата заедно, за да накарат всяка жена да припадне Джеф, чието мрачни настроения по-скоро привличаха, отколкото отблъскваха жените. Джордж, който бе представата на всеки родител за съвършения син. Роуз беше казала веднъж на Тайлър, че е пуснал брада, за да не могат да го сравняват с братята му. Роуз винаги виждаше твърде много. Той се чудеше дали Дейзи го намира за грозен. Разбира се, че да. Не можеше и да си помисли друго, след като Зак е наблизо. Тайлър си помисли, че не бива да бъде толкова глупав. Дейзи толкова не го харесваше, че едва ли и покаше как изглежда той а беше още по-малко загрижена за това, дали се крие зад брадата си, за да не го сравняват с братята му. Сигурно седмица след като си заминеше, щеше вече да е забравила за него. Но той нямаше да я забрави. До сега никога не бе прегръщал жена, която плаче от мъка. Осъзнаваше, че това бе променило нещо в него завинаги. Свали пълтото и ръкавиците си, развърза бутушите, сипа малко гореща вода в един леген и я разреди със студена на пръсти и по чорапи тръгна към леглото, като внимаваше да не стъпва по онези дъски, които скърцаха. Коленичи натопи кърпичката във водата и като се опитваше да бъде колкото се може по-внимателен, избърса следите от сълзи по бузите й. Тя не помръдна, когато приключи с това, я придърпа надолу да легне. В един момент си помисли, че ще се събуди, но тя просто въздъхна и се сви на кълбо. Той придърпа завивките над нея и се отдалечи почувства се виновен, че е пожелал да се отърве от нея. Но двамата зак Заки бяха непознати и нищо не можеха да направят за нея. Тя вероятно искаше да се махне от тях. Нямаше причина да ги харесва или да чувства, че може да разчита на тях. Ето защо тя нямаше причина да им се доверява, но беше сама и беззащитна. Сигурно е ужасена. Тайлър реши, че ще трябва да измисли начин да облегчи тревогата й. Сигурно е ужасно да живееш в страх, той никога не бе изпадал в подобно положение, но можеше да си представи. Чудеше се дали тя ще бъде в безопасност при Кокрейнови. Не, че той нямаше слабост към жените, а нямаше причина да мисли, че Изак е светец, но никой от тях не би си и помислил да се възползва от една беззащитна жена. Беше чувал за семейство Кокрейн, но не ги познаваше докато приготвяше вечерята, не можеше да престане да си мисли какво ще се случи с Дейзи, когато я заведе в града. Тя нямаше да иска да прекалява дълго с гостоприемството на приятелите си, а вече бе казала, че няма да се върне при роднините си на изток. Нито пък можеше да се справи с ранчото сама. Единственото разрешение беше да се омъжи. Но с този си външен вид едва ли би могла да си намери свестен съпруг. Той нямаше предвид луничките. Не те го притесняваха. Всъщност, даже му се виждаха интересни. Бяха като снежинки. Всичките бяха различни. Придаваха и приветлив вид, сякаш заявяваха, че тя е жена с чувство за хумор. Не те, а белегът, опърлената коса и ръстът и го притесняваха. Единствените мъже, които биха се омъжили за нея сега, бяха тези, които в действителност превръщаха жените в рубини. Беше виждал такива жени по време на своите странствания на Югозапад. Жени, които бяха състарени, преуморени и отпуснати жени, които се бяха отказали от живота. Дейзи заслужаваше по-добра съдба от тази. Не, че беше негова работа да се притеснява за кого ще се омъжи, но не можеше да престане да мисли за това. Тя беше смела жена. Бе понесла един тежък удар без истерии. Помисли си, че сигурно е осъзнала какво я е чака през идните месеци. Обаче всичко, което бе направила, беше да си поплаче тихо, за да не притеснява Зак. Дейзи се събуди от приглушен разговор и леко потропване и подрънкване. Тайлър приготвяше вечеря. Тя тък му щеше да се обръща, когато нещо, изречено от Зак, изпъкна с тряскаща яснота на фона на стихналите звуци. Харесваш ли я? Защо питаш? Поиска да разбере Тайлър. Какво ли не правиш, за да я угодиш? Просто се опитвам да направя всичко, което мога, понеже е ранена. Какво друго очакваш да направя? След като замине за Албакерк, се съмнявам, че някога ще я видя. Дейзи чу лекото потропване на лъжицата в тенджерата. Вечерята е готова. Будна ли е? Не. Искаш ли да я събудя? Не, нека поспи. Не иска да се тормози с мен. Помисли си Дейзи. Ще е доволен, когато си замина. Значи всичко е наред. Тя също ще се радва, че си тръгва. Но някак си това не я накара да се чувства по-добре. Определено недостатъчно добре, за да отиде да се храни. Реши, че е заради изтощението и отново се унесе в сън. Дейзи беше полубудна. Една успокоителна топлина бе заляла цялото й същество. Тя се сгуши, а тялото й се наслаждаваше на топлината. Обърна се, но тък му се унасяше в бездната на съня, когато осъзна, че топлината идва от някаква преграда до нея. Все още полусънена, Дейзи усети, че преградата не беше нито плоска, нито права. Тя следваше извивките на нейното тяло. Замръзна. Зак беше в нейното легло. Но тък му тази мисъл проблесна в ума й, и, и тя долови леко похъркване от леглото над нея. Тайлър! Той трябваше да бъде. Какво можеше да направи? Не можеше да лежи така сгушена до гърба му. Нито можеше да се разпищи. Постепенно паниката й се оталожи. Той просто спеше до нея, за да я топли. Това трябваше да е. Дейзи се отдръпна от Тайлър, докато тялото й опря плътно в дървената стена на хижата. Тя продължаваше да си повтаря, че той няма да й навреди с нищо. Но без значение колко се самоубеждаваше в това, не можеше да заспи. А това беше всичко, което можеше да направи, за да остане в леглото. Дейзи почувства, че постепенно и става студено. Това не я притесни толкова, колкото фактът, че част от нея искаше да остане прилепнала до Тайлър. Неговото присъствие я караше да се чувства обичана и защитена, както когато беше малко момиченце и баща я държеше в скута си. Тогава се чувстваше истинска красавица. Но това не беше всичко. Тялото й реагираше на близостта на Тайлър по начин, който я смущаваше. Тя усети някаква топлина, дори горещина, от която мускулите й се стягаха, кожата й ставаше изключително чувствителна, а стомахът й се свиваше нервно. Устните й бяха сухи, тя ги навлъжни с връхчето на езика си. Дори гърдите си усещаше странно, сякаш я сърбяха. Беше и едновременно и студено, и горещо. Изобщо чувстваше се не на себе си. Това не трябваше да се случва. Не го искаше. Минаха няколко минути, преди настръхналата и кожа да се успокои. Реши, че повече няма да си позволи да се почувства така. Събуди се прегладняла. Седна в леглото и главата й бе пронизана от остра болка отново се отпусна на възглавницата, като се чудеше какво ли се е случило. Вдигна ръка и напипа дебелата превръзка. Спомените на хлуха в паметта й. За миг мисълта за смърта на баща и почти я съкруши. Изглеждаше и недействително. Но тя си спомни и стрела и отново видя баща си проснат на пода. Още веднъж сълзи изпълниха очите й и потекоха по бузите. Още веднъж се почувства изоставена, самотна, съкрушена но не можеше да си позволи да тъгува. Сега беше сама. Нямаше никой друг, който да се грижи за нея. Не, не беше сама. Тайлър беше в леглото. Обърна глава, но Тайлър го нямаше. Със сигурност не беше го сънувала. Нищо от целия този кошмар не беше сънувала. Но без съмнение Тайлър не беше в леглото. Като се стараеше да не се движи твърде бързо, да изиседна в леглото. Огънят беше огаснал и в стаята беше адски студено. Тя придърпа одеялата плътно около себе си. Главата я болеше, а стаята се въртеше пред очите й, но тя видя, че Тайлър е заспал на пода между печката и вратата. Краката му от коленете надолу стърчаха от дюшека. Тя спеше на леглото му, а той на пода. Почувства вина. Тайлър бе мълчалив, упорит и обичаше да се разпорежда, но се беше грижил за нея. Бе я прегръщал, докато плаче. Въпреки това, което каза на Зак, тя не вярваше, че го е направил само защото беше болна. Нямаше опит с мъжете, но за момент беше почувствала, че наистина се грижат за нея. Помисли си, че долавило него някакво нежелание да я пусне. Може и да не я харесваше, но не бе толкова лишен от състрадание, колкото се представяше. Без предупредително размърдване Тайлър седна и се оказа, че Дейзи го гледа право в очите. Глава четвърта. Дейзи почти веднага отвърна очи. Погледът му беше твърде прям и смущаващ. Освен това, тя беше убедена, че той е прекарал поне част от нощта в леглото при нея. Този намек за близост я смути. Ефектът беше също толкова неочакван, колкото и предишната нощ. Тя разпозна същата вълна, която пълзеше нагоре по тялото й, заплашвайки да облее лицето й в червенина. Кога мога да си отида? попита тя. Не искаше това да каже. Тези топли кафяви очи, които я гледаха от брадатото му лице, предизвикваха у нея противоречиви чувства. Искаше едновременно и да избяга, и да остане да разбере какво се крие в този човек. Трябваше да направи нещо. Не можеше просто да лежи там, докато той я гледа. Тайлър се размърда първи. Той отхвърли завивките от себе си и се изправи. Дейзи с облегчение забеляза, че е спал облечен. Твърде слаба си да пътуваш. Не се чувствам слаба, Тайлър сгъна одеялата си с бързи отмерени движения. Предполагам, че можеш да се разхождаш около хижата или да изминеш някакво разстояние из планината, но няма да издържиш на двудневно пътуване при отрицателни температури. Не мога вечно да остана тук. За сега ще останеш. У нея се надигна яд. Защо винаги трябва да й казва какво да прави? Днес се чувстваше по-добре, а той още повече дразнеше. Тайлър сгъна дюшека и го струпа заедно с одеялата въгъла. Запали с клечка кибрид дървата, които бе наредил в печката и сложи тенджера с вода на нея. Започна да реже бекон, като слагаше дебелите парчета в голям черен тиган. «Трябва да приготвя закуската», каза тя. «Стой си в леглото». Тя остана, но се почувства виновна. Готвенето бе считано за основно задължение на жената. «Нямаш нищо против да готвиш», Направо е луд по това. Звукът от сънливия глас на Зак от горното легло намали вътрешното напрежение на Дейзи. Докато имаше още един буден човек в хижата, тя не чувстваше страх от съжителството с тях. Може и да не познаваше другия мъж достатъчно добре, за да му вярва, но на двамата заедно вярваше повече отколкото на единия. Освен това, тя не реагираше така изненадващо на близостта на Зак. Огънят бе затоплил въздуха в стаята, но тя се сгуши по-навътре в одеялата. През цялото време се учи да готви, продължи Зак, сякаш беше отекчен от тази тема. Кой златотърсач има кухненски принадлежности в колибата си, достатъчни да се оборудва един ресторант в хотел? Значи беше златотърсач, помисли си Дейзи със смесени чувства на изненада и разочарование. Изглеждаше като тях, брада, стари дрехи, мълчалив. Тя не разбираше защо един мъж, който обичаше да готви, ще се крие из планините. Мама би харесала кухнята ти, обади се Дейзи. Тя беше добра готвачка. Но винаги се оплакваше, че не може да докара добрия вкус на никое от ястията, приготвени от готвача, който са имали, когато е била дете. Ако семейството на майка ти е имало готвач, какво е търсела тя в това забравено от Бога място? Попита Зак. Винаги съм се възхищавал от практиката на турците да режат езиците на слугите си. Отбеляза Тайлър, като погледна Зак заплашително, аз просто изричам това, за което и ти се чудиш, каза Зак най-невъзмутимо. Майка ми е била отгледана при много по-различни обстоятелства, обясни Дейзи. Баща ми също, но просто не го биваше да се оправя с пари. Дейзи мразеше да говори за недостатъците на баща си, но да го защитава беше безсмислено. Няма нужда да обясняваш каквото и да било на Зак, каза Тайлър, без да се отвръща от печката. Той винаги си е бил с груп език, без чувство за благоприличие и с любопитство да узнае всичко, което не е негова работа. Ако ще стоим заключени тук, ще се наложи да разговаряме за нещо, каза Зак. Освен това, може би така ще разберем защо някой е искал да я убие. Нямам нищо против да отговарям на въпросите ви. Дейзи изрече явна лъжа. Вие бяхте така добри да се погрижите за мен. Това не значи, че трябва да си пъхаме носовете в твоите работи напротив, значи, противопостави се Зак, я предположи, че оня е проклет обиец е все още последите й. И нашите вратове са в същото въже. Бих бил щастлив да сложа въжето на врата, ти, рече Тайлър. Вероятно, това е единственият начин да ти затвори устата. Мислиш ли, че са по петите ми? Попита Дейзи. Защо не? Каза Зак. Той вече се върна веднъж. Невъзможно е някой да ни е проследил, рече Тайлър. От два дни вали. Дейзи не беше толкова уверена. Убийцът може и да не знаеше къде е тя в момента, но можеше да чака да слезе от планината. Това ли е едната от пречките за моето връщане в Керк? Тайлър кимна в знак на съгласие. Какво може да направи брат ви? Никой няма да те закачи, ако Хен е наоколо. Рече Зак гордо. Той може да простреля и змия в окото и е два пъти по-коварен от нея. Хен беше шериф обясни Тайлър. Той ще знае какво да направи. А сега е време за ядене. Той хвърли някакви дрехи на леглото на Зак. Облечи се преди да слезеш. Съмнявам се, че госпожица Сингълтън иска да си развали закуската с гледката на твоето кльощаво тяло. И ти самият не си прекрасна гледка. Хората и без друго не ме забелязват. Но съм те чувал да казваш, че си толкова страхотен, че като те видят, забравят да затворят устата си. Дейзи се усмихна на задявките между двамата братя. Те очевидно наистина мислеха ужасните неща, които си казваха, но това не притесняваше никого от тях. Неният баща вероятно би получил апоплектичен удар, ако тя или майка и някога му бяха говорили така. Той не очакваше критики, само сляпо подчинение. Не разбираше взаимоотношенията между братята, но те я привличаха. Сигурно трябва някаква по-особена връзка, някакво по-дълбоко чувство за принадлежност, за да се държат така свободно. През целия си живот се бе чувствала ограничавана от властта на баща си и от усилията на майка и да я направи достатъчно красива, за да си намери съпруг. Бе изпълнена от желание да изрече нещата, които теше в себе си, но никога нямаше коража да го стори. Слушаше Тайлър и Зак са завист. Сигурно беше прекрасно да се чувстваш толкова свободен. Миризмата на бекона Разпръсна мислите й и изпълни устата й със слюнка. Беше обезкуражаващо да разбереш, че гладът на тялото може да бъде по-силен от глада на душата. Можеше да я накара да забрави мислите за свободата. Но не можеше да я накара да забрави, че Тайлър беше спал до нея, за да я топли, но се беше махнал преди разсънване, за да не разбере тя и да не се страхува от него. Това изцяло промени отношението й към него. Наистина, Зак беше невероятно красив дори не бръснат и разрошен от съня. Но тя отново и отново се улавяше, че отправя поглед към Тайлър. Не бяха думите му, защото той рядко говореше. Не бяха очите му или високото чело. Очите му бяха най-обикновени, кафяви, и той внимаваше да не показват чувствата му, челото му беше хубаво, но всъщност се губеше в морето от гъста кафява коса. Косата на баща й беше с почти същия нюанс, но тялото му беше гладко. Спомняше си го седнал във ваната. Тялото му беше бяло и изнежено. Тя се чудеше дали Тайлър има космати гърди. Чудеше се какви бяха на допир. Дали космите бяха дълги и меки или подобни на гъсто и къдраво покритие. Дейзи почувства, че лицето й гори. Погледът й неволно се отклони към Тайлър. Той я гледаше. Бузите й пламнаха още повече. Той не можеше да знае какво си мисли тя, но изчервяванията й сигурно му показваха, че мисли за него. Втренченият поглед на Тайлър не се отмести. По-добре се обуй, каза той. Отиде до вратата и взе обувките й. Сравнени с неговите бутуши, те изглеждаха толкова малки. Може да ти влезе някоя треска в крака, ако ходиш боса. И аз ще трябва да я вадя, рече Зак. Тайлър не може да види нещо толкова малко без очилата си. Точно за това търси златоносни жили. Не може да види нещо толкова дребно, като златни песачинки. Пласкана между две противоречиви чувства, Дейзи стрел на поглед към Тайлър. «Ти търсиш злато?» «Вече три години», – отговори той. Изоставените индиански мини. Той кимна. Дейзи се почувства така, сякаш някой е изкарал всичкия въздух от гърдите й. Беше на ръба на възторга, защото Тайлър бе застрашил живота си заради нея, но той също беше жертва на златната треска като баща й. Почувства се зле премести поглед върху одеялото, с което беше завита. До сега не беше разбрала колко бе разчитала той да се окаже здравомислещ мъж. Ако не ти се става, можеш да закусиш в леглото, предложи и Тайлър. Не, добре съм, каза Дейзи, като отхвърли завивките. Хладният въздух облегчи изгарящата топлина на неудобството и шока. Тя нямаше нищо против треските в босите си крака, от каквото и да е стига то да държи мислите и на разстояние. Дейзи се загледа през прозореца към едрите снежинки, които се носеха към земята подобно небесни конфети. Светът беше побелял, земята, дърветата, далечните планини, дори и самият въздух. Вятърът най-накрая безпрял. спрял. Нищо не помръдваше. Не се чуваше нито звук, дори по скърцването и пуканото на елите и боровете, които се огъваха под снега и въздишаха от студа. Само стъпките на Тайлър в снега бяха доказателство, че извън хижата имаше живи същества. Тайлър беше причината тя да гледа през прозореца. Опитваше се да разбере защо, след като бе научила, че е златотърсач, се беше почувствала тъй опустошена. Не го познаваше достатъчно добре, че да бъде така силно засегната. Той беше първият мъж, който я е бе накарал да се почувства особена, не просто някой, който да готви и чисти. Той изглежда, не обръщаше внимание на ръста и луничките й, на ужасната превръзка или на опасността, която я обграждаше. Лесно се беше справил с всичко, дори с сълзите й. Беше рискувал живота си за нея и продължаваше да го рискува, без да очаква нищо в замяна. Това я караше да се чувства важна. Беше заложила много на това ново усещане. Той я караше да се чувства достойна по начин, непознат до сега. Само, че това вече не значеше нищо. Тя не беше в състояние да цени мнението на мъж, който похабява живота си в търсене на злато. Но дори когато си заповяда да изхвърли Тайлър от ума си и си каза, че не иска да го знае и да го види, се почувства разяждана от съмнение. Той я беше спасил. Беше я завел в своята хижа, като знаеше, че убийците все още я търсят и че могат да убият и него. Може би не беше чак толкова обсебен от треската за злато, колкото баща й. Заповяда си да не бъде глупачка. Може би виждаше твърде много неща в любезното му държание. Всеки свестен мъж би направил това, което той правеше. По-добре да се махне от планината, преди развинтената и фантазия да я е вкара в беля. Въздъхна дълбоко. Времето се прояснява, каза назак. Може да изгрее слънце. Може би утре ще мога да си замина. Тайлър я беше оставил сама с Зак почти през цялата сутрин. Той я избягваше. Тя се изкушаваше да му каже, че гони вятъра. Нямаше желание да живее навръх планината с един упорит, брадат златотърсач, който няма пари и прави всичко възможно да се покаже неприятен. «Защо искаш толкова да си ходиш?» – попита Зак. «Човек ще си помисли, че се боиш от нас». «Не се боя?» «Вече не, но съм сигурна, че брат ти би искал да си спи в леглото. И, честно казано, ще се чувствам по-добре от дома. Но ти нямаш дом». Той изгоря. Колко глупаво от нейна страна да забрави. Все още не можеше да свикне с тази мисъл. Имах предвид дума на приятелите си. Думите излязоха трудно заради буцата, заседнала в гърлото й. Освен това, той едва ли е свикнал около него да има жена. Той не е свикнал около него да има хора. Закредеше карти цяла сутрин. Дейзи се чудеше какво интересно намираше в картите един почти зрял мъж. Беше свикнал да работи без почивка, когато аз пристигнах значи не живееш тук с него. За Бога не. Ходех на училище, но избягах. Защо? Дейзи винаги бе искала да ходи на училище. Баща и бе и разказвал за колежите за жени, които бяха започнали да се появяват след войната между севера и юга, но тя знаеше, че няма вероятност да попадне в някой от тях. Зак е имал тази чудесна възможност, но той я бе отхвърлил. Досадно е. Мразех го. Обичам действията и вълнението. Тогава защо дойде тук? Защото се крие от Джордж. Кой е Джордж? Най-големият ми брат. Той си мисли, че е глава на семейството, каза Зак огорчено. Остави всички останали да правят каквото си искат, а мен прати в колеж. Всички останали? Да. Имам шестима братя. Шестима. Никой от тях не е ходил в колеж, освен Мадисън. Не можеш да вкараш Монти или Хен в някой от тях, дори с пушка. Може би само Джеф. Но никой друг. Е, смятам, че си голям глупак, задето си избягал. Само си помисли за всичко, което изпускаш. Знае точно какво изпускам. Затова и се махам. Зак спря да реди картите и е хвърли гневен поглед. Теб пък какво те интересува? Не, че особено ме интересува, но си мисля, че е трябвало да останеш в училище. Дейзи отново се обърна към прозореца, за да избегне възмутения поглед на Зак. Тя си помисли дали да не излезе на разходка, за да може да остане поне няколко минути сама. Имаше нужда от малко осъмотение. Нейната собствена стая и липсваше. Беше трудно винаги да си с някой друг, особено когато този някой също не беше очарован от подобна перспектива. Тя отново погледна през прозореца. Слънцето не беше изгряло, но снегът беше спрял. Беше достатъчно ясно, за да види, че е невъзможно да си тръгне, защото снегът беше твърде дълбок. Тя се обърна и огледа хижата. Беше по-малка от дома й. Имаше дървен пот, но нямаше таван и най-голямата кухненска печка, която тя беше виждала, заемаше по-голямата част от нея. Беше явно, че хижата е много добре построена. Вратите и прозорците прилепваха плътно към стените. Всичко изглеждаше гладко и равно. Дървените трупи, от които бяха направени стените, бяха добре подредени, а кълта между тях беше добре изгладена, така че стените имаха завършен вид. В дъските на пода нямаше пролуки, в или изкорубени места. Хижата бе очудващо добре обзаведена. Освен леглото имаше маса с 4 стола, шкаф с чекмеджета и голям съндък. От всяка страна на вратата имаше по два реда за качалки за пълта, плащове и шапки, под тях рафтове за обувките. Полиците на отсрещната страна на хижата бяха пълни с книги и най-голямото разнообразие от инструменти, хранителни продукти, подправки и готварски прибори, което Дейзи някога бе виждала. Тя се огледа, но не можа да види и следа от това, че някога в хижата е живяла жена. Нямаше никакви украшения, имаше много пространство, така че тя можеше да прегради едно мъничко кътче за себе си. Брат, ти има ли някаква тел или въже? Зак попита кисело. За какво ти е? За да сложа завеса в този ъгъл, каза тя, като посочи към прозореца, където преди малко беше стояла. Имам нужда от малко единение. Не виждам защо ти е. Ще ми трябва, когато се къпя. Очите на Зак се разшириха. Не мисля, че Тайлър ще ти позволи. Защо не? Той самият се къпе. Откъде знаеш? Всички златотърсачи, които някога съм виждала, миришеха по-лошо от обор. Брат ти, не. Потърси си сама, рече Зак, като посочи към полиците на стената между камината и вратата. Дейзи намери няколко кълбета въже. Всички бяха твърде дебели за това, което и трябваше, но нямаше други. Ще ми забиеш ли няколко гвоздея в стената? За нищо на света. Не искам Тайлър да ми щупи главата. Мислиш, че няма да му хареса. Тайлър не обича който и да е да морови из нещата. Мислех си, че по-скоро ще си ходи с мръсните дрехи но няма да остави Роуз да му ги докосне. Споменаваш толкова много хора, рече Дейзи, че едва разбирам за какво говориш. Роуз е жената на Джордж. В действителност тя ме отгледа. Дейзи си мислеше, че Роуз не е направила много за възпитанието му, но намери за по-добре да го премълчи. Къде е брат ти? След като си мислиш, че няма да се съгласи, най-добре е да го попитам. Покажи си главата навън и го извикай сигурно не е много далеч. Вероятно е заед, рече Дейзи, ще почакам. Ако чакаш Тайлър да спре да работи, ще има да чакаш докато остарееш. На Дейзи се искаше да отговори на Зак, че е по-добре да работиш много, отколкото да си губиш времето в игра на карти, но нищо не каза. Реши, че не е свикнал да получава нареждания от жена, особено такава, която не познава добре. Франк влезе в бърлогата. Вятърът свиреше в пролуките около недобре оплътнената врата. Имаше поне дозина малки купчинки сняг под стрехите, където вятърът беше навял подобните на прах снежинки. «Времето е поумекнало», каза Франк. «Мисля, че сега можем да изкачим хълмовете». Подяволите Франк изпсува Ед. Навън е студено като в меча барлога. Ед беше навлякал всичките си дрехи и се беше прилепил до печката да се стопли не е по-студено, отколкото ще бъде в гроба ти, ако она е женска, стигне до Албакерк. Може да са пукнали във виелицата, рече Тоби. Той лежеше на одера си за вид до носа. Цялата проклета планина е покрита с поне шест фута сняг. Не поемам никакви рискове, рече Франк. Не трябваше да е жива, след като я прострелях. Никой не трябваше да види къщата, преди да е изгоряла. Но онзи мъж се върна точно, когато се канех да я застрелям тая женска извади дяволски късмет. Какво ще правиш, когато я намериш? Попитает. Майка му стара, ще я убия. Ти какво си мислиш? Ами, мъжете, остави ги на мен, каза Тоби, а очите му проблеснаха. Хубаво, рече Франк. Той се изнервеше, когато видеше очите на Тоби да блестят. Това обикновено означаваше, че ръцете го сърбят да убие някого. Не ми харесва цялата тая история с убийствата. Неспокойно каза Ед. Нямаме избор, отговори Франк. Ако свършим добре тази работа, хората като оня проклет Регис крен ще започнат да ни уважават. Ако ли не, просто ще сме ефтина работна ръка. Тайлър се върна при високото било. Спря се да огледа околността с мощния си бинокъл, но не можа да открие и следа от човешко присъствие. Бе прекарал сутринта в търсене на следи, че убийците са ги последвали в планината. Не беше открил, но все още не беше спокоен. Инстинктът му подсказваше, че някой, който се е опитал два пъти вече, нямаше да се откаже тук така Сега, когато бурята без спряла и убийците можеха да пътуват, трябваше редовно да проверява. Те можеха бързо да се придвижват. Нямаше ранена жена, за която да се притесняват. Трябваше да заведе Дейзи Фалбакерк колкото се може по-скоро. Ако ги хванеха в хижата щяха да са лесна плячка. Крачките му се забавиха, когато наближи хижата. Беше останал навън, защото се чувстваше неспокоен в присъствието на Дейзи. Ако това, че се изчервяваше и се криеше въгъла, значеше нещо, то тогава и тя се чувстваше така в негово присъствие. Тайлър се спря и погледна назад към растилащата се възхитителна гледка, поредица планински върхове, покрити с дървета, потънали в сняг. На фона на ослепително белия сняг, зеленото на елите и боровете изглеждаше още по-тъмно и наситено. Беше леко мъгливо, сякаш всяка минута можеше пак да завали. Вдигна поглед към билото. Високият проход беше единственият път надолу към Албакерк в продължение на мили и в двете посоки. Сигурно е затрупан от няколко фута сняг. Още много дни ще бъде непроходим. Пътуването щеше да бъде двойно по-дълго, ако заобиколяха планината. Ако снегът изведнъж се разтопи, всеки поток ще се разлее извън бреговете. Дали и харесваше или не, най-мъдрият избор за Дейзи беше да остане тук, докато опасността от снега, студа и наводненията отмине. Тайлър усети напрежението в гърдите му да се увеличава. Всеки снежен ден го приближаваше до 17 юни, неговия 26-и рожден ден. Той бе обещал на Джордж, че ще се откаже, ако не е направил по-значителен удар до тогава. Само мисълта да се откаже увеличаваше напрежението. Трябваше да се върне при хълмовете. Беше близо, знаеше го. Но нямаше смисъл да обвинява Дейзи или Зак за това, че му пречат. Сега не можеше да иде да проучва, дори да бе сам. Беше останал навън поради още една причина. Искаше да избяга от странните погледи, които Дейзи му отправеше, откакто научи за златото. Бе видял очудването и отвращението в очите й. Не трябваше и да очаква друго. Почти всички реагираха така. Откакто се помнеше, мнението на хората не го интересуваше. По този начин бе оцелял, понеже беше единственият грозен Рандолф. Онзи, за когото баща му беше казал, че е твърде клющав. Не го притесняваше, че братята му смятаха, че е лудост да търси злато, затова не можеше да разбере защо го интересува какво мисли Дейзи но го интересуваше. Е, трябваше да спре да мисли за това. Беше загуба на време. След няколко дни тя щеше да си замине. Не искаше да има нещо общо с човек като него, а и той нямаше желание за постоянна връзка, с която и да е жена. Трябваше да започне да я измества от съзнанието си още сега. Но това бе по-лесно да се каже, отколкото да се направи. Като проклинаше късмета си, той вдигна един товар дърва и тръгна към хижата вятърът изблъска вратата от ръката му. Дейзи и Зак подскочиха като хора, които правят нещо забранено. Глава пета. Тя иска да забие един куп гвозда и в стената. Обяви Зак без стъпление. Изведнъж е станала свенлива. Тайлър затвори вратата и остави дървата на пода, преди да се обърне към Дейзи. Тя изглеждаше разстроена. Не беше изненадващо, след като почти всяка дума изречена от Зак, изглеждаше пресметната така, че да я потисне. «Просто ми трябват два гвоздея», каза тя. «За какво?» «Да закачи купища чершафи», обясни Зак. «Гледай си картите и ме остави да говоря с Дейзи», рече Тайлър с изчерпващо се търпение. Зак свира мене. «Какво е това за чершафите?» попита Тайлър. Дейзи се изчерви. Тайлър не знаеше досега колко мило може да бъде едно изчервяване, когато жената е с лунички, пръснати по носа и бузите й дори и превръзката не намали ефекта му. Той почувства как раздразнението му се стопява и на негово място бликва симпатия. Най-близката до тази ситуация, в която някога бе изпадал, беше, когато Роуз дойде да живее при тях в ранчото в Тексас. Той все още си спомняше колко не на място се чувстваше, въпреки че Роуз и Джордж бяха направили всичко възможно да го накарат да почувства, че това бе и негов дом сега трябва да е 10 пъти по-тежко за Дейзи. Имам нужда от малко осамотение. Успя да избъбри тя най-накрая. Мислех си, че ако мога да укача някой чарша в този ъгъл. Тайлър не знаеше защо не се е сетил сам за това. Беше глупаво да се очаква, че една жена ще се чувства удобно с двама непознати мъже, които през цялото време я гледат. Той си помисли, че сигурно щеше да се сети, ако някога бе имал сестра. Ролс имаше цяла стая, където да се осъмотява от семейството, което обичаше. За нея нямаше значение, че все някой нахлуваше вътре. Знаеше, че може да затвори вратата всеки път, щом поиска. Тайлър отиде до рафта, взе чук и два гвоздея. Ще опъна въже покрай едната стена на стаята. Мислиш ли, че това ще ти бъде достатъчно? Не ми трябва чак толкова. Просто колкото за един дюшек. Можем да пренесем леглото до задната стена, каза Тайлър. Той избута шкафа с чекмеджетата до рафтовете. После вдигна съндъка и го премести до шкафа. «Помогни ми за леглото», рече той на Зак. «Ще си отворя раната. Няма ако приклякваш, вместо да се навеждаш в кръста. Аз мога да помогна», предложи Дейзи. «Ти трябва да седиш, а не да стоиш права», каза Тайлър. А «Аз мога да влача разни мебели и с хижата», оплака се Зак. Тайлър се изкушаваше от мисълта да заключи Зак отвън. Почти всяка дума от устата на този глупак караше Дейзи да се чувства още по-неудобно от това, че е тук. И той не се беше справил по-добре, но поне се опитваше. Вдигна леглото и буквално повлече Зак с него. Ако знаех, че искаш да търчиш, щях да те впрегна вместо едно от мулетата. Каза Зак, като коцукаше към стола си с ръка, драматично сложена на хълбука. Ти си и над като муле, тъй че май съм ви объркал. Ще се махна от тук, веднага щом снегът се стопи. На това разчитам, каза Тайлър. Избра място зад вратата и заби гвозда и в дървената стена. Щеше да остане дупка, но по-късно можеше да я запълни. Заби още един гвозда и на същата височина в отсрещната стена. Колко чершафа мислиш, че ще ти трябват? Мисля, че два ще стигнат. Тайлър мислено измери разстоянието. Нека са три. Той извади три чершафа от една купчина от горните рафтове. Дейзи се наведе да вдигне дюшека. Почти веднага Тайлър забеляза как се олюлява и протяга ръка да се облегне. Той я хвана преди да падне. Това, което изпита, докато я прегръщаше, беше всичко, което се опитваше да избегне, като остана цяла сутрин навън. Дейзи така добре пасваше на ръцете му, сякаш бе създадена точно за него. Тя погледна нагоре със смутен поглед, малко страх, примесен с изненада, огорчение и малко от горещото вълнение, което го обля като буен порой. Той не можеше да помръдне. Не се чувстваше нито неудобно, нито странно, докато я прегръщаше. Беше естествено. Толкова естествено, колкото желанието му да я целуне. До сега не беше забелязвал устата й. Вероятно беше като много други уста, но на него му изглеждаше по-особена. Устните й бяха полуотворени, а на лицето й беше изписано напрегнато очакване – Очите й бяха широко отворени, техният тъмно кафяв цвят бе почти като на неговите. Тайлър почувства как се навежда напред, а ръцете му притеглят Дейзи по-близо. Тя го гледаше с невярващ поглед. Той почувства как тялото й се стегна, когато устните им се доближиха. «Ще я слагаш да легне или ще я изправиш?» Попита Зак. Гласът му развали магията. «Казах, че си твърде слаба да си на крак», каза Тайлър, докато помагаше на Дейзи да се изправи. Той се почувства леко разтърсен. Когато се опита да я насочи към леглото, тя се дръпна. Беше просто защото се наведох рязко, настоя тя. Следващия път ще внимавам. Следващия път, когато имаш нужда от нещо, кажи на Зак или на мен. Тайлър, който остро съзнаваше, че ръцете му все още държат Дейзи, я поведе към един стол до масата и я сложи да седне. Този път за разнообразие тя не спори с него. Съжалявам, че ви причинявам такова безпокойство. Не, не е това. Просто ние с Зак не сме свикнали да се грижим за жена. Нямаме нищо против да правим каквото и да е. Просто не знаем какво да правим. И така си беше. В началото беше гледал на нея като на нещо, което пречи на работата му, но тя бе добавила едно ново измерение към неговото отношение към жените. Той си призна, че никога вече няма да бъде доволен от предишния начин, по който мислеше за тях вдигна дюшека и го сложи въгъла. Там ли искаш да е? Да. Той погледна тънкия дюшек. Тя просто не можеше да се чувства удобно на него. Взе собствения си дюшек от леглото и го сложи под нейния. Тя погледна към голите дъски, които представляваха всичко останало от леглото му. На какво ще спиш? Ще сгъна няколко отдела. Ще ти бъде много твърдо. Не чак толкова, колкото ако спиш на земята. Как искаш да окача тези чершафи? Тайлър знаеше, че Дейзи не иска той да прави всичко вместо нея, така че я остави да му помогне. Тя бавно се изправи на крака. Тайлър внимателно я наблюдаваше, но замайването не се повтори. Тя вдигна най-горния чершав от купчината на масата и го разгърна. Той помогна да го нагласи така, че краят му едва да докосва пода. Същото стори и с другите два чаршафа. Тя си отдъхна с облегчение с усмивка на недоволство пристъпи към чершафите и плътно ги придърпа един към друг. Той знаеше, че тя се чувства по-добре. Усмивката й беше доказателство за това. Почувства се изолиран. Това все още не е всичко, каза Зак. Сега ще иска баня. Тя очакваше, че Тайлър ще откаже. Но той не каза нито дума. Просто отвори вратата на печката и сложи вътре още дърва. Щеше да топли вода за банята й. Потокът е замръзнал, Откъде ще вземеш толкова вода? Попита Зак. Има сняг. Помогни ми. Не аз искам баня. Хайде, ще ми помогнеш. Той излезе навън и се върна с един метален съд, пълен със сняг. Сложи го на печката и излезе. След малко се върна с още един. Не спря, докато не станаха шест. Дейзи би предпочела да се скрие зад завесата. Това щеше да й даде време да реши дали капитулацията на Тайлър имаше нещо общо с това, което се случи между тях, когато на нея и прилуша. Тя не можеше да го остави да й приготви банята, без да си помръдне пръста, не и след всичко, което беше го накарала да свърши. «Какво да направя аз?» – попита тя, когато той влезе, носейки сняг в едно одеяло. «Помогни ми да го сложа в съдовете», – отговори той. Дейзи беше очудена от количеството сняг – което бе необходимо, за да събере достатъчно вода. Тя загребваше шепа след шепа и ги изсипваше в съдовете. Съжалявам, не знаех, че една баня може да създаде толкова много неприятности. Отвън има много сняг. Отговори Тайлър и отново излезе. Зак не беше чак толкова оживен. Надявам се, че не смяташ да правиш това всеки ден. Тя никога не бе имала възможност да се къпе всеки ден, не дори и когато баща й ги беше водил двете с майка и на хотел, докато той изпиваше парите си. Най-накрая съдовете бяха напълнени и в хижата беше горещо от топлината, нужна за стоплянето на толкова много вода. Тайлър внесе голяма вана. Тази е единствената, която имам. Ваната беше двойно по-голяма от всички, които Дейзи някога беше виждала. Не беше чудно, че Тайлър топли толкова вода. Той дръпна пердето и остави ваната въгъла на Дейзи. Свали от полиците сапун и хавлия. Водата скоро ще е готова не сваляй и превръзката, предупредия той, като й подаваше нещата. Но косата ми е ужасна. Това бе основната причина да поиска да се изкъпе. Може да отвориш раната. Ще бъда много внимателна. Ако се налага да я измиеш, аз ще го направя вместо теб. Дейзи застина, както си вървеше. Странното усещане, което я е беше обхванало преди, отново обзе всяка част от тялото й, обливайки я то в горещи, то в студени вълни. Езикът ти трепваше в устата без звук, а мозъкът ти сякаш се въртеше по-бързо от пумпъл. Зак може да я измие, ако предпочиташ. Няма нужда да я мия днес, каза Дейзи и се оттегли зад пердето си. Но едва беше придърпала чершафите, когато Тайлър каза. Мисля, че водата ти е гореща. Кълбета пара се стелеха по повърхността. Напомняха и за един термален извор, който баща и веднъж и беше показал. Тя топна пръст във водата. Беше малко по-топла, но тя знаеше, че бързо ще изтине. Тайлър я е изсипа във ваната. Благодаря, каза тя. И двамата можете да ползвате моето ъгълче, когато решите да се къпете. Аз мятам да чакам, докато раната ми не се поуправи, рече Зак. А аз с удоволствие ще приема предложението ти, каза Тайлър. Погледът, който й отправи, беше невинен, но в нея още веднъж избухнаха фойерверки реши, че ще трябва да се държи на разстояние, докато разбере какво и става. Дръпна чершафите по въжето и ги прихлупи така, че да няма дупки. Започна да разкопчава роклята си. Тайлър твърде много командваше, но не беше толкова лош колкото баща й. Можеше даже да се поуправи, ако някоя жена се заемеше с него, но не тя щеше да бъде тази жена. След всичко, което понесе, беше решила да не се омъжва за властен мъж, особено такъв, който търси злато. Дейзи изхлози роклята и започна да разкопчава ризата. Разбира се, сега, когато имаше белек на едната половина от главата и изгорена коса на другата, не можеше да очаква, че някой ще се ожени за нея. Дейзи измъкна рамене от ризата и я остави да падне върху роклята. Хладният въздух в хижата я накара да потръпне. Тя стъпи във ваната. Водата беше доста гореща. Отпусна единия си крак. После бавно потопи и тялото си водата достигна почти до горната част на гърдите й. За пръв път от два дни насам тя можеше да се отпусне. Мъжете бяха добри с нея, въпреки че не бяха много любезни. Но тя имаше нужда от осамотението на своето малко убежище. Все пак Тайлър и Зак бяха непознати. Тя се отпусна във ваната, докато коленете й се показаха и водата достигна брадичка й. Поне веднъж почувства благодарност към голямата оста на Зак. Съмняваше се, че би могла да събере смелост, и да помоли Тайлър да й разреши да се изкъпе. Но сега, след като разбра, че той няма нищо против, възнамеряваше да се къпе всеки път, когато беше възможно. ПССТ. Скърцането на стола на Зак прекъсна мислите на Тайлър. Стой тихо, каза той, без да поглежда нагоре. Не мога да се съсредоточа, когато правиш така. ПССТ. И аз и гледай картите. Зак стана и прекоси стаята на пръсти. Тайлър отвори уста да каже нещо, но Зак сложи пръст върху устните му, за да замълчи. С другата си ръка Зак възбудено посочи към кътчето на Дейзи. Слънцето беше изгряло и златните му лъчи се изливаха в прозореца. Дейзи стоеше изправена във ваната, а тялото й очертаваше съвършен силует. Тайлър не претендираше, че е познавач на женските прелести, но никога не беше виждал жена с такива привлекателни форми като Дейзи. Сякаш някой го удари с умрук в слънчевия сплит. Той си пое трудно въздух и издиша с дълъг, треперлив стон. Извивката на гърдите на Дейзи, чупката на нежното й кръстче, меката линия на закръгленото й задниче бяха толкова ясни, сякаш са изрисувани с въглен на ослепително бял фон. Той сякаш виждаше цвета на устните й и чувстваше мекотата на кожата й. Можеше да види триъгълника, където краката й се съединяваха с тялото. Дори зърната на гърдите й се очертаваха ясно. Той се чувстваше така, сякаш може да протегне ръка и да ги докосне. Тялото му болезнено се стегна. Нито една жена досега не му беше въздействала така, както Дейзи. Напомни си, че никога не е имало жена в тази хижа, поне не такава, която да се къпе и чиято невинност да е защитена само от три чершафа, висящи на въже. Той можеше да ги отметне с едно движение на ръката. Едновременно с тази мисъл бе обзет от чувство на дълбоко огорчение, че дори само си е помислил подобно нещо и от силна възбуда, като си представи как ли изглежда Дейзи във ваната. Беше безпомощен, твърде дълго бе стоял в планината. Трябваше да си намери жена, веднага след като заведе Дейзи при Хен. Пое си дълбоко дъх няколко пъти, но и това не помогна. Дейзи се обърна в светлината зад завесата като докосваше тялото си с хавлията, за да попие капчиците вода. Тя сякаш умишлено изтезаваше Тайлър. Цялото му тяло гореше. Мускулите му се свиха в знак на протест. Тайлър рязко скочи от мястото си и даде знак на Зак да отклони поглед. Но момчето продължаваше да зяпа. Тайлър го сграбчи за ръката и го завъртя. «Копеле!» – възкликна Зак. Тайлър застана между него и Дейзи, но брат му просто се отмести на една страна. Побеснял, Тайлър сграбчи зак за яката на ризата и го вдигна. Прекоси стаята, отвори вратата и го изхвърли навън в снега. Ти, проклето смахнато копеле, изкрещя зак. Какво ти става? Тайлър също излезе и затвори вратата след себе си. Леденият въздух не охлади нито тялото му, нито гнева му. Кой те е учил да шпионираш порядъчните жени, когато се къпят? Не шпионирах. Тя беше застанала точно пред мен. Предполагам, че нищо не те спираше да извърнеш глава. Забелязах, че и ти си изплакна окото. Тайлър не можеше да обясни, че е бил като парализиран, неспособен да се помръдне. Зак не би го разбрал. Не беше сигурен, че и той самият се разбира. Ти, проклето, смахнато копеле, изкрещя Зак. Какво ти става? Зак се изправи целият овален в сняг. Изтупа се и се опита да мине край Тайлър. Ще стоиш отвън, докато тя се изкъпе, ти луд ли си? Ще умра от студ. Не и когато кръвта ти е така сгорещена. Тайлър бутна Зак по-далеч от вратата. Ама, какво ти става? настоя Зак. Опита се да мине покрай Тайлър и отново бе изблъскан. Държиш се, сякаш ти е жена, а изобщо не я познаваш. Дори и да беше напълно непозната, тя има право да се къпе, без някой да я зяпа. Може и да си израснал в Дивия Южен Тексас, но поне това знаеш. Добре, рече Зак, като отново се опита безуспешно да заобиколи Тайлър. Ще си седя с лице към стената и няма да погледна друго, освен краката си, докато тя не свърши. Ще останеш навън, каза Тайлър. Не ти вярвам. Върви по дяволите. Няма да оставя задникът ми да измръзне само за дългодия на поританската ти душа. Можеш да се завиеш в някой чул. Ти си ненормален, ако си мислиш, че ще се завия в нещо, до което се е докосвало муле. Тайлър продължи да препречва пътя на Зак и той се метна към него. Тайлър се отмести. Готовността на Зак за бой се дължеше на факта, че и той, както останалите от братята Рандолф, беше силен и физически добре сложен. След секунди те вече се въргаляха в снега, вкопчени в разгорещена борба, която продължи няколко минути и накрая Тайлър победи. Нямаше да ме притиснеш, ако не беше много по-тежък. Успя да изрече Зак задъхано. Той рязко се дръпна и двамата с Тайлър отново се завъргаляха в снега. Какво за бога, правите вие двамата? Никой от тях не спря, докато Тайлър не успя отново да повали Зак и след това погледна към Дейзи, която стоеше на вратата на хижата и ги гледаше недоверчиво. И двамата ще умрете от пневмония. Тайлър се почувства като идиот. Разгорещеността, подхранвана от страстта и Адамо, се изпари и той се почувства празен и глупав. Просто приятелско боричкане, каза той. Човек може да полудее от седене в тая хижа ден след ден. Проклет да съм, ако е вярно, рече Зак. Всичко това е, защото той е набожен глупак, не искаше. Тайлър блъсна главата на Зак в снега. Ще се съгласяваш с всичко, което кажа. Или ще направя главата ти на пихтия. Прошепна му той. Не си чак толкова силен. И сумтя Зак, като се опитваше да се отскубне от ръцете на Тайлър. «Обещай!» – каза Тайлър шепнешком, защото знаеше, че ако Зак даде дума, няма да я пристъпи. «Добре, добре, обещавам. Само ме пусни да стана, преди да си ми щупил ребрата. Вече ми потече кръв. Вината си е твоя!» – прошепна Тайлър. «Лицемерно копеле!» – измърмори ядно Зак. «И моят ред ще дойде, помни ми думата. Ризата ти е в кръв, каза Дейзи, когато Зак влезе в хижата. Благодарение на моя грижовен брат, каза Зак, хвърлийки яростен поглед към Тайлър. Сядай, нареди му Тайлър. Ще те оправя. Да, по дяволите, узаби се Зак. Аз сам ще се оправя. Аз ще ти помогна, ако ми позволиш, рече Дейзи. Никога няма да стигнеш сам раната си. Тайлър видя как Зак понечи да откаже, после размисли и каза, «Ще ти бъда много благодарен, ако ми помогнеш». Гласът му беше по-сладък и отмет, и Тайлър знаеше, че може да очаква подлост. Тайлър е толкова груб. «Хайде, седни и си свали ризата!» «Не мисля, че трябва», каза Тайлър. «Защо?» попита Дейзи. «Тайлър си мисли, че благоприличието ще бъде застрашено, ако ме видиш без риза», каза Зак. «Съжалявам, но не се сетих за това». Ръката на Тайлър го сърбеше да докопа гърлото на брат си. Никой на света не можеше така добре да замазва очите на хората като Зак, когато го поискаше. Тези големи тъмно очи, това красиво младежко лице, тази невероятна усмивка биха очаровали и самия дявол. Горката Дейзи просто нямаше шанс да се предпази. Глава 6. Тайлър искаше да изблъска Зак отново в снега. Нямаше значение, че Дейзи не би разбрала защо. Така, поне тя щеше да бъде в безопасност. Но не можеше да го направи. Този низък звяр му беше брат. А и като си помислеше, той беше виновен за раняването му. Тайлър стисна зъби и сложи на печката малко вода. Може би тя щеше така да се сгорещи, че да попари тая невестул казак. Той извади малко марля и ивици платно за превръзки. Погледна към брат си, докато той сваляше ризата си. Наистина бяха отворили раната. Кръвта беше изцапала целия му хълбок. Боли ли? Попита Дейзи. Не много. Отговори Зак, з за вид на човек, който ще умре от болка. Ще внимавам много, каза Дейзи. Но сигурно ще те боли. Тайлър реши, че Зак би имал голямо бъдеще на сцената. Видът му на мъченик беше съвършен. Всъщност, ако не познаваше добре брат си, би се заклел, че този негодник е най-смелият мъж, когато познава. Не е толкова зле, колкото си мислех, каза Дейзи. Размазали сте кръвта навсякъде, докато сте се боричкали. Зак трепна. Едва забележимо движение, почти недоловим звук. Изкусна игра. Дейзи изглеждаше покрусена от това, че му е причинила толкова болка. Съжалявам. Сигурен ли си, че не искаш Тайлър да ти помогне? Моля те, каза и той с големи, умоляващи очи. Искам ти да го направиш. Тайлър гореше от желание да вземе превръзките от Дейзи и да увърже Зак от главата до петите. Ще го сложа да си легне веднага, щом свършиш, каза той на Дейзи. Не искам да си лягам, запротестира Зак. Мисля, че е достатъчно да си седи мирно и да си играе с картите, каза тя. Зак погледна Тайлър победоносно ухилен. Тайлър отпусна юмруците си, изплакна окървавените дрехи и изхвърли мръсната вода. Така добре ли е? Попита тя, когато направи превръзката. Идеално, усмихна и Сезак. Добре, сега предлагам и двамата да подремнете, каза Тайлър. И двамата не сте се възстановили напълно. Ще ви трябва много почивка, ако ще тръгваме от тук след ден-два. Мислиш ли, че снегът ще се стопи до тогава? Попита Дейзи. Може да се стопи. А може да продължи да вали още няколко дни. Не зная, предположи Тайлър но не можеш да тръгнеш, ако не си достатъчно силна. Ще трябва дълго да яздим през планината. А ако трябва да я заобиколим, ще бъде още по-дълго. Ти вече доста стоя права. Може и да се чувстваш по-укрепнала, но срана в главата човек трябва много да внимава. Дейзи не спори повече, но Зак показваше всички признаци, че няма намерение да любезничи. Ако си поспите добре, можете да очаквате вкусно печено за вечеря каза той с надеждата, че така ще подкупи Зак. И може би нещо хубаво за десерт. Той направи пауза. Ако ли не, боя се, че отново ще ядете бистра супа. Тайлър знаеше, че ако Зак има някаква слабост, то това беше сладкото. Шоколад? Попита Зак. Тайлър кимна утвърдително. Зак се изкатери на леглото си, без да протестира. Наистина ли можеш да сготвиш всичко това тук, в планината? Попита Дейзи. Разбира се, каза Зак. Той кара някой да му носи мляко, яйца и масло един път седмично. Всичко това е в допълнение на другите неща, които му доставят. Иначе не би стоял тук горе. Мислех, че си златотърсач, каза Дейзи. Тайлър не можеше да определи дали тя беше просто изненадана или си мислеше, че е луд. Много хора си го мислеха. И златотърсачите трябва да се хранят. До сега не съм чувала за такъв, който приготвя десерти. Върви да си лягаш, преди да е променил решението си. Каза Зак. Би ли сготвил нещо специално за мен, ако те помоля? Ако знае какво, какво искаш? Не съм сигурна. Ще ти кажа, ако се сетя за нещо, но нека първо реша какво искам най-много. Можеш да поръчаш повече от едно. Не мога да спя на целия този шум, оплака се Зак. Ще ти кажа до вечера, каза Дейзи, след което изчезна зад завесата. Тайлър се почувства необяснимо слаб. Седна, но това не промени усещането. Може би се разболяваше от треска. Точно това би трябвало да се очаква при честото му излизане на студа. Боричкането в снега можеше само да влуши нещата. Може би и той трябваше да полегне, но знаеше, че няма да може да заспи. Дейзи не можеше да се влюби в зак, нали? Тайлър се засрами от себе си, че е помислил подобно нещо. Не беше негова работа, какво прави Дейзи. Освен това, Зак беше твърде много влюбен в себе си, за да обича някой друг. Тайлър си мислеше, че Дейзи знае това, но начинът по който тя се държеше го караше да се чуди. Той знаеше, че е глупаво да подценява силата на физическата красота. Бе виждал как умни мъже се погубват заради красиви жени. Нямаше основание да си мисли, че една жена не би направила същото заради един красив мъж. А Зак беше красив. Тайлър не беше знаеше го през целия си живот. Баща му веднъж го беше представил на някакви гости с думите. Това е моят грозен син. Не прилича на братята си. Имаше моменти, в които Тайлър дори не се чувстваше член на семейство Рандолф. Още от раждането си беше върлинест и агловат. Кафявите му очи и коса нямаха драматичния ефект на русата красота или на чернооката смуглост на братята му. Въпреки че той бе най-високият, сякаш с всяка измината година все повече се сливаше с фона. Тайлър мразеше мисълта, че ще види Дейзи заслепена от физическата красота на брат си, но какво можеше да направи той? Не можеше да каже. Не можеш да се влюбваш в брат ми, защото той не те обича, или не можеш да се влюбваш в Зак, защото той ще те нарани. Ако Дейзи трябваше да се влюби в някого, то това беше именно той. Той поне харесваше. Тайлър едва не изпусна яйцето, което току-що бе взел. Какво му ставаше? Ревнуваше брат си от жена, която не беше виждал допреди два дни. Той сигурно имаше колибна треска. Никога до сега не е бил така завладян от жена. Тайлър щупи яйцето. Вероятно трябва да остави Зак и Дейзи сами да се погрижат за себе си. Вече не бяха толкова болни. Той може да се върне, когато снегът се стопи. Няма нужда да стои затворен в хижата с Дейзи и да не може да мисли за друго, освен за очертанията на тялото и върху чершафите. Почти изпусна още едно яйце. Подяволите наистина се разкисваше. При първа възможност ще отиде на лов, дори да няма и един елен от тук до Колорадо. Трябваше да излезе от хижата. Започваше да му се струва, че животът му зависи от това. Дейзи не спа дълго. Имаш ли някакви дрехи, които бих могла да нося? Попита тя Тайлър след по-малко от половин час. Той не разбра за какво говори тя. Трябва да си изпера дрехите. Обясни му. И нямам нищо, което да облека, докато те съхнат. Той се усмихна на картината, изникнала в ума му, му Дейзи да в неговите дрехи. Нищо, което да ти стане. Зная, но нямам намерение да марширувам мръсна по улиците на Албакерк. Той си помисли дали да не й предложи някой от дрехите на Зак, но и те нямаше да са и по-добре. Освен това, ако трябваше тя да носи нечи и дрехи, искаше да са неговите. Но не осъзна това. Дори не искаше и да опита. Намери Риза и чифт стари панталони, които му бяха малки. Ще ти трябва нещо, с което да ги стегнеш, каза и той. Дейзи разпери ризата пред себе си. Стигаше и до коленете. Бих могла да я използвам за нощница. Не си беше помислял за това. Тя не трябваше да спи с дрехите си щеше да й предложи една от белите ленени ризи, които носеше, когато отиваше в града. Можеше да чуе как тя се движи зад завесата. Слънцето все още грееше. Можеше да види силуета й. Сигурно всеки момент щеше да започне да се преоблича. Погледна към Зак, но момчето спеше с лице към стената. Тайлър не беше сигурен дали самият той ще може да се застави да не гледа. Обърна очи към рафтовете и погледът му се спря на две тънки отдела, които използваше през по-топлите месеци. Свали ги. Мислех си дали не ти трябва нещо по-дебело от чершафи, каза на Дейзи. Тя подаде глава и зад завесата. Защо? Ще заглушава поне малко шума, когато се движим наоколо. Не ми пречите да спя. Е, просто за всеки случай, каза Тайлър, докато окачваше първото одеяло. Няма ли да ти трябват? Не, той окачи второто и се отдръпна да види. Идеално. Дейзи застана до него. Тя погледна първо към завесата, после към него. Беше очевидно, че не вярва на обяснението му. Когато дръпна пердето, погледът ти бе привлечен от слънчевата светлина, строяща през прозореца. Тя почервеня като рак. Разбра. Благодаря ти. По-добре си оправи дрехите, ако ще трябва да са сухи до вечерята, рече Тайлър. Никога не съм се хранил на една маса с дама в панталон. Той се върна при печката, но не можеше да задържи ума си върху това, което правеше. Продължаваше да си мисли за Дейзи, гола, облечена в неговите дрехи. Тази мисъл предизвика тръпки на възбуда. Това бяха неговите дрехи. Нейното тяло щеше да се докосва до плата, който бе докосвал неговото тяло. Нейните крака щяха да са обути в панталоните, които са били на неговите крака. Той си помисли за грубия плат, който щеше да се притисне в триъгълника между краката й и бе обхванат от силно желание. Почти можеше да усети гладката мекота на кожата й, докато тя събличаше дрехите си, които бяха нежни, прилепващи към тялото и станели от употреба. За втори път през този ден той си представи как роклята се плъзга по тялото й и пада на копчинка в краката й. Сега тя сигурно разкопчаваше ризата си. Платът беше толкова фин, почти прозрачен. Пръстите й се плъзгат надолу, през гърдите към корема и по-надолу. Едната страна на ризата се изхлузва и разкрива малка, зоблена, съвършена гръд. Тя изпъква от тялото и млада, твърда зърното, обградена от розова плът, нежна и податлива при докосване. Топла при докосване, сладка на вкус. Тя смъква ризата си първо през едното, после и през другото рамо нежни, гладки рамене с цвят на слонова кост. Можеше да си представи какво би изпитал, ако прокара пръсти по нежната извивка, ако положи глава между тях. Във въображението си можеше да чуе тихото и дишане, да почувства лекото вдигане и спадане на гърдите. Във въображението му тя вече беше смъкнала ризата до кръста си и целите й гърди се показваха. Силуетът от преди няколко часа беше все така ясен в съзнанието му, само, че сега бе още по-изкусителен. Той си представеше изящните женствени очертания на Дейзи със съвършенството на младостта за облеността им, подчертана от кръговете около зърната. Струваше му се, че може да се протегне и да докосне финото й тяло с тънка талия и широки, заоблени бедра. Цялото му тяло бе пронизано от тръпки. Опита се безуспешно да съсредоточи мисълта си върху яденето, което приготвяше. Можеше да си представи даже едва доловимото шумолене на ризата й, която се плъзга по кожата, или мекия звук, с който пада на пода, но знаеше, че тя в момента беше гола. Цялото му тяло се разтрепери от желание, което го караше да се тресе като лист на вятъра. Тайлър хвана лъжицата и започна енергично да бърка. Не искаше да мисли за красивата й голота, не искаше да мисли за бялата мекота на бедрата й, за изкусителната вдлъбнатина на пъпа й. Не искаше да си позволи да мисли как би потънал в мекотата й или за удоволствието, което би изпитал в прегръдките й. Разбиваше гъстата шоколадова смес, докато ръката го заболя. Но нуждата му бе по-голяма от добрите намерения. Силата и яркостта на картините от въображението му нарастваха с намаляването на скоростта, с която бъркаше. Представи си как Дейзи лежи до него, а тялото й му откликва. Той с любов изучава всеки инч от нея. Докосва я долавя миризмата й и накрая във въображението си бе обхванат от всепоглъщаща страст. Предавайки се на желанието, което бе израснало от малката ядка в грамогласно крещендо, той потъна в нея, освобождавайки задържаната страст, която бе изгорила тялото му. Той бавно си пое дълбоко дъх, за да се успокои. Изсипа тестото във формички и го сложи във фурната. Увери се, че огънят ще гори още половин час, взе си пълтото и излезе. Нямаше значение, че няма какво да прави навън. Просто щеше да стои и да гледа как снегът се топи. Това бе по-безопасно, отколкото да остане в хижата. Може би студеният въздух ще го охлади. И смя се на себе си. Безрадостен смях. Можеше веднага да заведе Дейзи от дома й. Всичко, което трябваше да направи, бе да легне и да се търкаля. Толкова беше сгорещен, че щеше да стопи всяка снежинка от тук до Албакерк. Тайлър не можеше да заспи и това нямаше нищо общо с голите дъски, на които спеше. Одеялата заглушаваха звука, но той беше сигурен, че чува Дейзи да плаче. Отново чу тихичко хлипане, сподавено преди да е стигнало естествената си сила. Той стана от леглото и тръгна с леки стъпки, като се опитваше да не вдига шум. Спеше облечен, само обувките си беше събул. «Добре ли си?» – прошепна той, като се надяваше да не събуди Зак. Тя не отговори. Знае, че си будна. Мога ли с нещо да ти помогна? Не. Отговорът прозвуча глухо, сякаш всичко, което бе в състояние да каже тя, бе едносрична дума. Той чакаше. Този ъгъл беше единственото й обежище. Вероятно, тя нямаше да иска той да нахлуе в него, но той не можеше да я остави така. Колебаеше се дали да дръпне пердето. Какво можеше да направи? Почувства нейната тъга самотата й. Това беше нещо, което разбираше. Той цял живот се бе чувствал самотен. После отново го чу, този път не бъркаше. Тя наистина плачеше. «Идвам при теб», каза той, после спря, за да й даде време да се наметне, ако е необходимо. Но не чуш моленето на одеяло, нито от раздвижване в леглото, само постоянния звук от сърце раздирателен приглушен плач. Не можеше да чака повече. Дръпна завесата. Ярката лунна светлина от прозореца, който нямаше кепенци, осветяваше голия пот на хижата. Дейзи седеше в средата на леглото, извън очертанията на осветеното от луната пространство, а бледото и лице беше обляно в сълзи. Бе фризата, която той беше дал. С нея изглеждаше някак си още по-млада и ранима. Като дете, облякло дрехите на възрастен. Само дето сега тя трябваше да порасне, защото си нямаше никой друг, освен себе си. Заради баща ти ли? Попита Тайлър. Тя кимна. Какво можеше да направи той? Не можеше да го върне. Не можеше да направи така, че да не й липсва толкова много. Дори не можеше да й каже, че не е сама на света. Коленичи пред нея. Страхуваше се, че й се натрапва. Сигурно иска да не й досажда. Той самият щеше да се почувства неудобно, ако някой го бе видял да плаче. Все пак тя не се отдръпна. Сключи ръце в скута си, после ги вдигна пред устата си, сякаш да спре звука от хлипането, но без резултат. Избърса няколко сълзи. Като не знаеше какво да направи, Тайлър седна на дюшека до нея и я е обгърна с една ръка. Дейзи седеше сковано. Той почти очакваше тя да се отдръпне. Спомни си, че Джордж прегръщаше Роуз, когато тя беше разстроена. Когато бебето почина, той я прегръщаше с часове, без да говори, без да прави нищо друго. Прегърна я и с другата си ръка и остана неподвижно така. Усещаше треперенето на мускулите й. След това сковаността се стопи и тя се облегна на него. Хлиповете бяха станали по-безшумни. Тя изглеждаше по-успокоена. Прегърна го и се облегна изцяло на него. Тайлър имаше странното чувство, че ще избухне. После неочаквано той изчезна и той се почувства по-отпуснат от когато и да било. Усети, че ръцете му лекичко се стягат около нея и го обхваща необичайно спокойствие. Едва можеше да повярва, че всичко това се случва с него. Ето го в самотна хижа, високо в планината, покрита с 10 фута сняг, седи на леглото до една жена и я прегръща, докато тя горчиво плаче. Беше съгласен да остане точно там, където бе сега, обляго вълна от спокойствие и чувство за благополучие не можеше да идва от Дейзи. Тя все още лекичко хлипаше и от време на време подсмърчаше. Не можеше да идва и от него. Цялото му равновесие бе нарушено. И все пак го имаше. И Бог да благослови душата му, той му се наслаждаваше. Може би полудяваше. Понякога се случваше с златотърсачите. Хората казваха, че от самотата и от притегателната сила на златото започваш да обичаш животните си повече от хората, предпочиташ да говориш на себе си, а не на други хора, намираш, че скалите и чворестите дървета са по-красиви от уредените улици на малки и големи градове, чувстваш се по-добре в паянтова колиба, отколкото в приятно обзаведен дом. Не мислеше, че е стигнал чак до там, но в живота му цареше безредие. Освен това, всеизвестно е, че лудите твърдят, че не са луди, и са убедени, че всички останали се държат странно. Може би това беше добър знак. Той се държеше странно и го признаваше. Дейзи силно подсмъркна и се отдръпна. Сега съм по-добре, каза тя. Сигурна ли си? Не му се искаше да я пусне. Да се чувства луд, му беше много приятно. Не беше сигурен, че иска да се върне към здравия разум. Доколкото си спомняше, през последните няколко дни се беше чувствал крайно нещастен. Да, от време на време ме прихваща. Баща ми и аз не се разбирахме много добре, но сега това ми изглежда маловажно. Тя подсмръкна, избърса сълзите си и се изпъна. Неговата близост изглежда, ни най-малко не я смущаваше. Тя сякаш я считаше за естествена. Тайлър усети, че този път тъгата й е по-различна. Не плачеше заради болката или от обида, а от дълбоко чувство на загуба. Днес след обед плачеше за баща си, каза и той. Сега плачеш за себе си. Защо? Грешиш. Не, не греша. До сега той беше плакал за себе си само веднъж, но си спомняше какво беше. Облегна се назад така, че да може да погледне Дейзи в очите. Не харесваше баща си, нали? Разбира се, че го харесвах. Той е придърпа отново към себе си. Аз мразех баща си. Защо? Тя лекичко го отблъсна, за да може да види очите му. Защото беше жесток, лош човек. А сега ми кажи, защо ти не харесваше баща си?